да се изправим и да започнем. Слава да бъде на името Ти, Господи на силите, слава Тебе, всемогъщи Боже, събрани сме в името и достоинството на Твоя единроден и възлюбен Син, нашия Господ и Спасител, и Те молиме да ни помилваш, да ни благословиш, да бъдеш, Господи, милостив към всички нас, които сме събрани в Неговото име. Ние си спомняме, тази вечер ще си спомним, Исусе, за Твоите страдания. Ти стоя верен до смърт, предаде Ти един Твой ученик, Ти направи всичко възможно, за да го спасиш, но Той извърши това предателство, за да погуби душата си. Ти търпя да Те удрят, да Те бият, търпя да Те унижават, да Те ругаят и всичко това изтърпя за мен и за моите брати и сестри, за да има тая чудесна надежда, че ще бъдем пред цялата вечност с Теб и ще гледаме Твоята слава. Ние сме уверени в това, защото Святия Дух ни е дал откровения. Той ни е говорил и ни е припомнял всичко това, що си ни говорил и що си говорил на апостолите. И си ни дал увереност, че Ти си живия възкръснал, вечно живият Господ Исус Христос, с когото един ден ще се срещнем и ще се гледаме лице в лице и ще видим и Твоята слава. Господи, прости ни, ако ние в нашия живот в незнание, неразбиране сме участвали в същите дела на този свят, на поругаване, на присмиване, на отвърляне. Ние Те молиме, Господи, да ни помилваш, защото сме го направили в незнание и неразбиране, Ти казваш в Словото Си, чрез апостол Павел, че надариш времето, бележка за времето на незнанието, и затова Те молиме да ни помилваш, да ни простиш, Исусе, и да ни помогнеш да устоим верни до край. И нито един от нас да не се отрича като апостол Петър, а след това да се кае. Ние Те молиме, Господи, да ни държиш близко до себе си. Ето виждаме и чуваме различни хулни по Твой адрес. Те не са престанали, 2000 години минават. Минаха от тогава, продължават да измислят лъжи, клевети. Не желаеме да участваме в техните нечестиви дела, но заявяваме и изповядваме, че вярваме в живия, възкръснал Господ Исус Христос, който умря за нашите грехове, а възкръсна за нашето оправдание. И на този Христос се кланяме, величаеме Го и Го славиме сега и пред цялата вечност. Молиме Те, Исусе, да ни помилваш и да ни дадеш да се доближим повече и повече до Твоята благодат, защото без Твоята благодат нищо не сме. И ако сме нещо, и ако нещо правиме, то не ние, Твоята благодат върши това в църквата Ти. Господи, помилвай ни и ни освободи от гордост, от религиозна и сектантска гордост, да не рекламираме деноминации, църкви, вероисповедания, но да говориме всички едно, защото Библията е една, Евангелието е едно. И църквата е една и Ти си я придоби, Исусе, със Своята си кръв и тя е Твоята, Христовата църква, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Душе Святи, да ръководиш това събрание. Ние Ти благодариме за дарбите, за служенията, за откровенията. Говори за напред, изобличавай ни, поправяй ни, насърчавай ни, укрепай ни, изобличавай, но и изцерявай, Господи, на силите, за да се радва Твоя народ и да се утвърждаваме във вярата. Ние Те молиме за уния тежко болни, за Кристина, Господи, доведи я до спасително и церение, и покаяние, и обновление на душата. И молиме Ти за Пиданка,
в пещера да угасне тоя огън в тялото и да се прослави името Ти. Молим Те, Господи, за тия Николай на Цецка, Николай на Нина, Николай на Лиляна. Моля Ти тия човеци, Господи, доведи ги до спасително покаяние и доведи ги в църквата и цари ги, разреши проблемите им. Господи, ние Те молим за нашите сънародници, които са в чужбина, в Германия, в Чехия, в ЮАР, в Америка, където и да са по света. Помагай им, Господи, и пази ги от всякакво зло, защото Ти си защитник на странниците, а те там са странници в чужди страни. Помилвай ни, благослови ни с нас и в нас остани. Слава да бъде името Ти, поклон на святото Ти име. Амин. Така може да седнете. После ще пееме 513, нека помним Голгота. А сега да почетеме малко за тия събития, които половината свят си спомня, католическия свят. Празнува вече Възкресение. За тия събития отбелязват и четиримата евангелисти. Матей 26-27 глава, Марко 14-15 глава, Лука 26 глава, Йоанна 18-19 глава са описани тия събития, които сега си спомням. Ще прочетем по една глава. И така малко повече, може и да не ставате, ще четем малко повече. А на сутринта всички главни свещеници и народни старейшини се съвещаваха против Исуса да го умъртвят. И като го вързаха, заведоха го и го предадоха на управителя Пилата. Тогава Юда, който беше го предал, като видя, че Исус бе осъден, разкая се и върна 30-те сребърника на главните свещеници и старейшините и каза: съгреших, че предадох невинна кръв. А те рекоха: нам що ни е? Ти гледай. И като хвърли сребърниците в храма, излезе и отиде да се обеси. А главните свещеници взеха сребърниците и рекоха: не е позволено да ги тураме в храмовата каса, понеже са цена на кръв. И като се съветваха, купиха с тях гранчаревата нива за погребаване на чужденци. Затова оная нива се нарича кръвна нива, както се нарича и до днес. Тогава се изпълни реченото чрез пророк Еремия, който каза: и взеха 30-те сребърника цената на оценения. Когато оцениха някой от израелтяните и дадоха ги за гранчаревата нива, според както ми заповяда Господ. А Исус застана пред управителя и управителят го попита, като каза: ти юдейският цар ли си? А Исус му рече: ти казваш. И когато го обвиняваха главните свещеници и старейшините, нищо не отговаряше. Тогава Пилат му казва: не чуваш ли за колко неща свидетелстват против тебе? Но той не му отговори нито на едно нещо, тъй щото управителят се чудеше много. И на всеки празник управителят имаше обичай да пуща
на народа един от затворниците, когато биха поискали. А тогава имах един прочут затворник на име Варава. И тъй, като бяха събрани, Пилат им каза, кого искате да ви пусна? Варава ли или Исуса, наречен Христос? Понеже знаеше, че от завист го предадоха. При това, като седеше на съдийския престол, жена му изпрати до него да каже, не струва и нищо на този праведник, защото днес много пострадах насане поради него. А главните свещеници и старейшините убедиха народа да изпроси Варава, а Исуса да погубят. Управителят в отговор им рече, кого от двамата искате да ви пусна, а те рекоха Варава. Пилат им казва, тогава какво да правя с Исуса, наречен Христос? Те всички казват да бъде разпнат. А той каза, че какво зло е сторил. И те още повече закрещяха, казвайки, да бъде разпнат. И тъй Пилат, като видя, че никак не помага, а напротив, че се повдига размирие, взе вода, уми си ръцете пред народа и каза, аз съм невинен за кръвта на този праведник, вие гледайте. И целият народ в отговор рече, кръвта му да бъде на нас и на чадата ни. Тогава им пусна Варава, а Исуса би го предаде на разпятие. Тогава войниците на управителя заведоха Исуса в преторията и събраха около него цяла дружина. И като го съблекоха, облекоха го в червена мантия. Изплетоха венец от търни и го положиха на главата му и туриха тръс в десницата му. И като коленичиха пред него, ругаеха му се, казвайки, здравей, цар Юдейски! И заплюваха го, и вземаха тръста и го удраха по главата. И след като му се поругаха, съблекоха му мантията и го облякаха в неговите дрехи и го поведоха да го разпнат. И на излизане намерих един киренеец на име Симон, него заставиха да носи кръста му и като стигнаха на едно място, наречено Голгота, което значи лобно място, дадоха му да пие вино, размесено с жлъчка, но той като вкуси не прие да пие. И когато го разпнаха, разделиха си дрехите му, като хвърлиха жребие и седяха да го пазят там. И поставиха над главата му обвинението му, написано така, «Тоя е Исус, юдейският цар». Тогава бидоха разпнати с него от двамата разбойници, единият от дясно и единият от ляво. А минаващите оттам му се подиграваха, като клатиха глава и думаха, «Ти, който разоряваш храма и за три дни пак го съграждаш, спаси себе си, ако си Божий син, слез от кръста». Подобно и главните свещеници с книжниците и старейшините му се ругаеха, казвайки, «Друг е избавил, а пък себе си не може да избави. Той е израелският цар. Нека слезе сега от кръста и ще повярваме в него. Упова на Бога. Нека го избави сега, ако му е угоден, понеже каза Божий син съм». Със същите укори му се присмиваха и разпънатите с него разбойници. А от шестия час тъмнина покриваше цялата земя до деветия час. А около деветия час Исус извика със силен глас и каза, «Или, или, лама савахтани! Си реч, Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил?» Някои от стоящите там, като чуха, думаха, той вика Илия. И веднага един от тях се завтече, взе гъба, натопи с оцет и като я надена на тръс, даде му да пие. А другите казваха, остави,
да видим дали ще дойде Илия да го избави. А Исус като извика пак със силен глас издъхна и ето завесата на храма се раздра на две отгоре додолу. Земята се разтресе, скалите се разпукаха, гробовете се разтвориха и много тела на починалите светии бяха възкресени, които като излезоха от гробовете след неговото възкресение, влезоха в светия град и се явиха на мнозина. А стотникът и ония, които заедно с него пазеха Исуса, като видеха земетресението и всичко, то стана, оплашиха се твърде много и думаха, наистина Той беше Син на Бога. Там бяха още и гледаха отдалеч много жени, които бяха следвали Исуса от Галилея и му служиха, между които бяха Мария Магдалина и Мария, майката на Яков и на Йосия, и майката на Заведеевите синове. И когато се свечери, дойде един богаташ от Ариматея на име Йосиф, който също беше се учил при Исуса. Той дойде при Пилата и поиска Исусовото тяло. Тогава Пилат заповяда да му се даде. И Йосиф, като взе тялото, обви го в чиста плащеница и го положи в своя нов гроб, който бе изсякал в скалата. И като превали голям камък на гробната врата, отиде се. А там бяха Мария Магдалина и другата Мария, които седяха срещу гроба. И на следващия ден, който бе денът, след приготовяването на празника, главните свещеници и фарисеите се събраха при Пилата и казаха: Господарю, спомнихме си, че оня измамник приживе рече след три дни ще възкръсна. Заповяда и прочие, гробът да се пази здраво до третия ден, да не би учениците му да дойдат и да го откраднат и кажат на народа: Възкръсна от мъртвите! Така последната измама ще бъде по-лоша от първата. Пилат им рече: Вземете стража, идете, вардете го, както знаете. Те прочие отидоха и вардеха гроба, като запечатаха камъка с помощта на стражата. Амин. В този Христос ние вярваме, тъй като по телевизията са давали някакъв филм и се увадиха там от пещера, в който филм Исус Христос е снет от кръста, но жив. Бил в кома и учениците го изцерили и след това той заминал за Индия и там образувал тия източни религии. Ние не вярваме в тия лъжи, лъжи, телевизионни лъжи. Кой го проповядва това? Християни ли са тия хора? Антихристи! Антихристи! И ако вярвате на тия глупости по телевизията, няма да получите ни спасение, ни царение, не се заблуждавайте. Ние вярваме в Той Христос, който издъхна. Издъхна, предаде духа си на Бога. Вярваме в това, че гробовете се разпукаха и някои древни свети излезоха от там и се явиха на мнозина. Ще прочетем и от Лука, защото той разказва още едно събитие. Лука разглежда малко по-пространно, но тук иска да ви обърна внимание на това, че на гроба стояха Мария Магдалина и другата Мария, майка на Яков и Йосия. Обърнете внимание, защото лъже пророци пророкуват и лъжат учители, че Яков и Йосия са родени от Дева Мария. А тук пише другата Мария. Не е Дева Мария. Нали? Кой стих беше? Запомнете го това.
Там беше и другата Мария, майката на Яков и Йосиф. А, нали, пророкува там, не са ли, те от 12 глава от Матея, където казват, не са ли братята му тук, Яков и Йосиф? Не са му братя, те са му сродници. А превода не е правилен. 24:10. Моля, кой? 24:10, Лука. 24 глава, 10 стих. 24 глава. От Лука. Да, Лука. 24 глава, 10 стих. И това, и там ли пише? Да. Същото. Ама чакай да видим, 10 стих. А бяха Мария Магдалина и Мария Якова, майка на другите. Е, да, ама не пише, че е майка на Яков и Йосиф. В Матея пише, че е майка на Яков и Йосиф. Кажи, брат. Кога е прочитал стиха, както пише тук в Матея 27 глава, Евреите 26 стих. Между тях бяха Мария Магдалина и Мария, майка на Яков и Йосиф, и майката на Зеведевите синове. Колко личности има? Три. Едната е Мария Магдалена, другата е майката на Яков и Йосиф, и другата е майката на Заведеевите синове. Три. И те са три Марии. И Мария, майката на Исус, също е Мария. И да не се объркват, затова ги говорим и тия, защото има проповедници, където пише тук, Яков и Йосиф са му братя, Дева Мария ги е родила. А това е ерес и попадате под проклятие. Така, тук ще четем 24-та. 24-та, 23-та. Тук има от Лука малко по-вечко е записал. Вие знаете, че Лука пише до някакъв приятел, Теофил, че е изследвал всичките тия неща и писанията и му описва това, което е станало в Юдея. И той разказва за още малко нещо, че Пилат, когато е разбрал, че е под властта на Ирод, е изпратил Исус при Ирод. И като узна, че е от Иродовата област, изпрати го до Ирода, който беше през тия дни в Йерусалим. А Ирод, като видя Исуса, много се зарадва, защото отдавна желаеше да го види, понеже бе слушал за него и надяваше се да види некое знамение от него. И запитваше го с много думи, но той нищо не му отговори. А главните свещеници и книжниците стояха и силно го обвиняваха. Но Ирод с войниците си, презирайки го, след като му се поругал, облече го в великолепна дреха и го прати обратно на Пилата. В същия ден Ирод и Пилат се сприятелиха помежду си, защото преди това враждуваха един против друг. Тогава Пилат извика главните свещеници, началниците и народа и рече им: «Доведохте ми този човек като един, който развръщава людите, но ето аз го разпитах пред вас и не намерих в този човек никаква вина относно онова, за което го обвинявате. Нито пък Ирод е намерил, защото го е изпратил обратно до нас. И ето той не е сторил нищо, което заслужава смъртно наказание. И тъй като го накажа, ще го пусна. А той се задължаваше да им пуща на всеки празник по един затворник. Но те всички едногласно закрещяха, казвайки: махни този, а пусни ни Варава». Защо Исус нищо не отговори на Ирод? Защото Ирод беше мъртъв. Ирод уби Йоан Кръстител, обезглави Йоан Кръстител. И Бог не разговаря с мъртъвци. Макар да ходеше още и да говореше, Ирод беше осъден. Той беше убит. Исус не му отговори нито дума. Нито една дума, а той се надяваше да покаже някакво чудо. Не се очудвайте, брати и сестри, че и сега може да се отнася с вас абсолютно по същия начин. Без ни най-малко да сте виновни, ще се намерят хора да ви клеветят, да ви хулят.
да измислят лъжи, да измислят гнусоти и по ваш адрес, или там в колегите, или в съседи, или роднини и така нататък. Но ние християните трябва да минем по тая така наречена Виля Дела Роса. Има една пътека, по която Исус е минал, където е вървял и се е спирал и е почивал от Ирод до, от Пилат до Ирод, от първосвещениците първо до този до Пилат, после от Пилат до Ирод, от Ирод пак до Пилат, от Пилат до Голгота. И така и ние християните понякога минаваме по тая пътека и не се очудвайте, че без да се виновни съчиняват против вас лъжи, клевети, хули, че сте такива, че сте инакви. Не се очудвайте, това е духа на този свят. Това е духа на този свят. Най-страшното обаче е това, когато ни хулят такива човеци като свещенослужители, нали, свещеници, пастири и така нататък. Най-страшното е тогава, защото те не знаят какво правят. Те не знаят какво правят. Исус не е дошъл тук да произвежда от човеците некакви ангели, а е дошъл да спаси грешниците, да спаси тия, които са съгрешили, да прости за греховете, да падне удара върху него. Той удар, който трябваше да падне върху мен и върху вас, падна върху него и той го изтърпя. Знаете ли колко тежи, когато ви обвиняват за вина, която не сте извършили, а поемате чужда вина и поемате вината на друг човек и ви обвиняват за неща, които друг е свършил, веке вие сте го, ти си го направил. Ти ще бъдеш наказан и биваш наказан. Тогава много тежи и ние, ама чакай, ние не сме виновни, ама аз не съм виновен. Че Исус виновен ли беше? Какво беше виновен? Какво беше сторил? Ето в съдния ден, когато застанат на съд тия правосвещеници и свещеници, Пилат ще се изправи като свидетел. Не намирам никаква вина в този праведник. Никаква. Пратих го при Ирод и той не намерил никаква вина. Защо трябва да го разпъват? За да се изпълни писанието, за да може той да вземе нашите грехове. Да вземе нашите грехове. И тия антихристи продължават. Продължават и сега. Некои ги защищават. Дан Браун, той признал Дан Браун, че пишел лъжи за Исус, че бил женен за Дева Мария, там имал деца. Пишел лъжи. Добре, като пише лъжи, защо го финансирате 81 милиона екземпляра са напечатани, което ще трябва половин милиард лева или долари, за да се напечати толкова много боклук и да се, пръсне по целия свят. Защо го правите, господа? Защо разнасяте тая смърдлива лъжа? Защо? Защото искате да унищожите Христос. Няма да стане. Няма, защото Той е вечно жив. Той е възкръснал. Той е възкръснал. И аз, големият грешник, имах тая възможност да го видя изправен, изправен пред престола на Бога. И Той да свидетелства за мен и да каже, Той има много хубави картини. И аз знам, че Той е жив. Нема да можете да го унищожите, защото всички вие, които пишете тия гнусоти и сте произвели този филм да осквернявате ефира на България, че апостолите са го свалили, бил в кома и го изцерили и той после се явил на народа. Не знам къде ще се денете и къде ще се криете, когато той дойде и когато го видим да идва на облаците със слава голяма. Но ние вярваме, че всички тия събития са се изпълнили. Всичко това се е слушало. Един ден
седнах на пейката там до нас, до един съсед и викам: съседе, може ли да седна на пейката до тебе? Може, съседе. Как си, какво правиш? Ами благодаря на Бога. Само ти ли си странник, казва тук в младост, и не знаеш днеска какъв празник е? А то беше точно на Възкресение Христов. Кой ти каза, че не знам какъв празник е? Еми, защо ме питаш, може да се не защо не каза Христос Възкресе? Защо не каза Христос Възкресе? Ами, де да те знам какъв си, вика, можеш да похулиш Бога и да почнеш да хулиш. Ами, от ваша страна се прославя, а от техна се хули. И така се запознахме с един брат, който работеше в Светия Синод по това време, брат Павел. Кой ни събира така? Кой ни събира? Точно при него да седна. Нямаше и други пейки, ами да седна точно при християни. Бог, всеки един от нас има свидетелства, че Исус е жив. Има свидетелства в своя живот. Бог е изпълнил негови желания. И царявани сме, спасявани сме. Брат Иван разказва, аз мога да ви разказвам един куп случай, когато съм бил на косъм. Бех на 13 години, когато пътувахме с един камион, натоварен с мертеци, такива не мертеци, а метровици, дърва. И изведнъж пред камиона изкочи една каруца и той, за да не удари каруцата, сви наляво в канавката, обърнахме се нагоре с колелетата, бехме на 20-тина души отгоре върху дърветата, но там до канавката беха копали такива, ще садат дръбчета, и капака се опра на купчинката пръст, дето са копали, така че остана между капака от тая страна и от другата страна. Едни излизаха отдолу по канавката, други от тука. Аз бех така си сложил капака тука на ръката ми, беше отвънки, като се обърнах, зад мене се отпре капака на купчинката пръст. Ако не бех, щеше да ме среже капака до тук. От повече от 10 души никой не беше отраскан. Никой не беше отраскан. Аз носех една зайкина от село с 10-тина малки зайчета в една кошница. Тя се чупи и зайчетата полазиха по дърветата. И шофьора, като се знае, зайците са виновни. Зайка е проклето животно. Къде сте ги помъкнали тия зайци? Викам, мои са зайците. Обаче един мъж му казва: ей, човече, зайците не са те виновни. Ти си виновен, защото спирачките ти не държат. И той млъкна и си замина. Но никой не пострада. Само един от мъжете беше скочил. Той като вижда, че камионът се обръща, и той скочил на шосето на платнето, беше изкочил крака. И после пак всички се накачихме заедно с зайчетата, чупената кошница, и продължихме за София, а онзи, дето скочил от камиона, продължи пеша. Той беше се оплашил много. Кой ни опаси? Кой при тая катастрофа, дървета е такива метровици, пълен камион, се изсипа върху главите ни, никой не подразва, нема една дръскотина. И не е само това, колко пъти Господ ме е спасявал, и аз сега ще вярвам на тия глупости по телевизията, че Исус бил в кома, че го изцерили и затова той се явил после. Ще го видите, господа телевизионни продуценти, ще го видите, сигурен съм, и тогава ще заплачете. Ще заплачете, защото осквернявате българския народ с тия лъжи. Това ли трябва да се на Разпети петък тия лъжи да се проповядват и да се прокламират? Всички ще го видите.
защото аз знам, че Той е жив, че Той е възкръснал и е жив. И много и се е явил на 500 братя наведнъж. На 500 братя, пише, когато са били събрани църквата, се е явил. Яви се на двама, които пътуваха за Емаус. И им каза: о, несмислени по сърце, и те си говореха. И го питат: само ти ли си странник тук в Юдея и не знаеш какво е станало с Исуса Назарянина? А те не го познаха. Яви се, когато беха на трапезата оплашени, обаче имаше там, отсъстваше един Тома и казва: ако не видя белезите на ръцете му и краката му и не сложа пръста си в раната в гърдите му, няма да повярвам. Исус отново се яви и каза: Томо, ела, сложи, виж раните. Сложи пръста си и бъди вярваш, а бъди, не бъди не вярваш, а бъди вярваш. Господ мой и Бог мой! Господ мой и Бог мой! Иисус продължава да се явява на различни човеци, когато Той си иска. Когато Той си иска, защото Той каза: Отец ми възкресява мъртви и Сина възкресява, които си иска. Знаете за Иван Бабулев, чували сте, аз чух, че Господ Исус му се е явил, когато е бил на пост пред партията и е пазил партията там в Петрич. Но по това време не даваха да се ходи в Петрич. Искаха открит лист. И аз имах братовчет, полковник, който беше от полицията, тогава милицията, беше дошъл на баща ми на имен ден. И го попитахме: верно ли, че двама ваши хора, полицаи, са повярвали в Господа? Той стана от стола, вика: не е верно! Вика: ми, що не е верно, що скачаш от стола? Значи е вярно, защо не е вярно? Ако беше не е вярно, ще кажа: нема такова нещо. Не, не е вярно! Към ще видим дали не е вярно. С Христо Власев, покойния Христо Власев, се наговорихме. Той работеше в железниците и имаше право на безплатен билет да отиде некъде из Европа. И аз му казвам: айде да отидем до Югославия на екскурзия до Белград и оттам Струмица, Петрич. Когато минахме долу на границата при Петрич, не ни искат. Българите ви: откъде сте минали, оттам се върнете. Абе, човек, нямаме една стотинка, как се върнем сега? Ето, виждаш, ние работници сме, той е такъв стругар, аз съм монтьор, не сме престъпници, няма да взривим България сега. Пусни да минеме тук през Петрич и да се прибираме. Какво носите? Ами, носим една такава плоча, грамофонна за Гунди и Котков. Нали, загинаха и там някаква сръбска певица ги възпява. А не може такава империалистическа пропаганда, вика, да носите в България, конфискува са плочата. Дадахме и плочата. Отидахме и питаме: къде се намират тия два милиционери, дето повярвали Бога, и едно момче ни заведе. И казва: е, тука живеят, обаче вратата затворена, нема никой. Отидахме на гарата и викаме: ей, да обикаляме толкова отдалече и да не може да ги видиме. Да видим и кога са влаковете. Имаше последния влак, беше в 7 часа. И пак към 6 и нещо отидахме отново, те близко живеят до гарата. И когато отворихме вратата, там стояха семейството на Димитър Апостол, брат Бабулев, сестра Райна, с мотиките в ръце. И тогава той ни посрещна, прегърна ни, целуна ни и казва: заповядайте, братя, но да знаете, че не всички така ги посрещат. А жена ми ще ви разкаже защо ви посрещам така.
И седнахме ние и тя започна да разказва. Ние сме две семейства вярващи, днеска сме на нивата на едните, утре сме на нивата на другите и си копаме там нивите, нали, работиме ги и да сме си заедно. И днеска на обед, като обядвахме, ние сме християни, преди да обядваме, нали, благодариме на Бога за храната и се молим. И мъжа ми казва, виждам видение, двама мъже. Един е с зелен костюм, другия е с сив костюм. Един е черен, другия е рус. С руса коса. И той, който е с русата коса, ми казва, Иване, идвам при тебе да поговорим за Господ. Това е видението. Почват пак да работят към 3 часа, 4 часа. Вика мъжа ми казва, спирайте работа. Святия Дух казва, тръгвайте, защото гостите дойдоха. Гостите са Петрич. А ние 3 часа сме били там, 3-4 часа. Спрехме ние работа, тръгнахме за Петрич, настигна ни една молотовка и казва, за къде пътувате за Петрич? Абе, аз се качвате да не одите пеша, защото нивите им били далече. Качихме се, стовари Николата тука, влезнахме във двора и като влезнахме във двора, сестра Райна разказва, мъжа ми вика, ето ги е, уния двамата, дето идват от гарата, днеска ги видех във видение. Уния двамата, дето идват по тротоара. И това беше. И вие дойдохте, отворихте вратата и той ви прегърна. Е това какво свидетелство е? Какво е това свидетелство? Обаче той се обади и казва, ама не така посрещам всички. Онзи ден сме вика на молитва, молиме се и аз виждам видение, че се намирам в там полицията. И шефа на полицията дава една библия на един там от нашите бивши колеги и казва, Арменов, отиваш при Иван Бабулеш с тази библия и му казваш, Иване, аз повярвах в Бога и идвам да ме наставиш в Божия път. И той разказва това видение. И още вика не съм завършил видението и на вратата се тропа. И на вратата отварям и тоя, как се каже там, неговия колега стои с Библията. И всички се изсмяха. И вика, що се смеете бе? За кво си смеете? Ма кажи бе, Армянов ли беше? Армянов, кажи. Абе, виж кого, аз повярвах в Бога, вика и намерих една Библия, идвам да ме наставиш в Божия път. Еми, идваш, ама лъжеш, не си повярвал. Кажи му на твоя началник и моя бивш началник, че Господ беше там и ви слуша, кога си говори. В Той Христос вярваме, който върши и днеска чудеса. И днеска чудеса. Миналия път ви разказвах за тази Лидия от едно градче там, какво беше. В Америка на 10 000 км. Една година и половина се влачи и лекарите казват, петия прешлен се движи, не може да, не може нищо да направи. Петия прешлен, вика, се движи. Как се движи, бе, хора? Движи се и не може. Вярваш ли, че Исус е жив? Вярвам. Че е възкръснал? Вярвам. Вярваш ли, че това, което той казва, ако двама се съгласат да поискат от отца нещо, ще им бъде дадено? Вярвам го. И добре, айде да се помолим. Е, как да се молим? Вика, аз се помоля, ти казва Ямин. Господи, това слово е Твое. И тук пише, Господ праща Словото си и То ги изцерява. Словото си ги изцерява, не Той, не Оня. И това слово е, ако двама се съгласат да поискат от Отца нещо в Мое име, ще им бъде дадено. Отче святи и правени, тази моя сестра е на 10 000 или 20 000 км от мен. Ние искаме в името на Твоя единороден Син, да й даде здраве и церение. Това е молитва. На другия ден звъни и казва,
Рипам, скачам, тичам, карам си колата, няма проблеми. Кой го направи? Моите биотокове ли? Защото господин там, майора, как му беше името, майор Никол, вика, ти имаш биотокове, вика, некакви, и така, едни ги изцеряваш, други ги уморяваш. Абе, как ще ги уморявам, бе? Никакви биотои. И ми изследвайте ми ръцете, да видите, няма никакви биотокове. А сега биотоковете на 10 000 км. Как отидоха там? Как отидаха там? И майка ми се обажда на другия ден, радва се, дъщеря ми така, леле, колко съм била глупа, защо не се обадих по-рано. Една година се влъчих. Това е, праща словото си и то ги изцерява. Как става? Не знам. Ама става. Защо? Защо това е Бог. И като каже Бог, този човек да бъде здрав, ще бъде здрав. И като каже, няма да бъде изцерен, няма да бъде изцерен. Няма да става. Не зависи от нас. Много пъти съм ви казвал. Сестра Мария от младост. Господи, в 6 часа заставам на молитва, ще се моля до 6 часа сутринта. Моля ти се, сестра Мария, да изцериш. И аз почвам от 6 часа до 3 часа през нощта. И викам, Мария, Господи изцерия, Господи изцерия. И в 3 часа чувам. Няма да изцеря. Докато предпочита приятелство с невярващи, пред приятелство с вярващи, няма да бъде изцерен. Обаждам и се сутринта, сестра Мария, имам нещо от Господа, може ли да дойда да ти го кажа? Не, брат Петре, не може да дойдеш, защото аз имам тук една гостенка, която не е вярваща, но аз много държа на нея. Оказва се, че е истина. Защо Господи се е парализирала сестра Мария? Какъв голем грах е направила? Преди да вземе причастие, е ходила на спиритичен сеанс. И аз я виждам, нали, че тя се причастява в Света София. Да не мислите, че само тук е причастието, или само е в Света София, или само в Александър Невски. Когато не знаех, преди не ставаше на всяка неделя, а се събираше църквата и се даваше откровение, когато има Господна вечера. И без аз да знам, Святия Дух ми казваше да отида еди къде си, защото тоя ден ще има Господна вечера. Масата е приготвена и аз влизам и тя е приготвена. И Господ знае, че правиме това възпоменание за Неговата смърт. Да не ви лъжат, че тук не е истинско, па там е истинско, па там било по-истинско. Истинско е, когато го правиме за възпоменание за Неговите страдания на Голгота, на кръста. И тогава аз виждам това видение, че тя се е наредила там пред олтара, обаче в ляво от олтара стои един грамаден ангел и гледа хората, които се причастяват. И тя минава, взима причастието и ангела само я докосна с пръста си тук в слабините, докосна и тя се парализира. И тя ми разказа, че така се е парализирала. И казвам, ходи ли на спирит? Да, да видя от любопитство какво е там. Ама какво има да видиш там? Ама ти знаеш ли, че не трябва да ходи? Знаех, ама е да видя какво става. Ама какво има да видиш? Не може. Колко пъти тук, брат Куличев казва, спиритичният сеанс е бесовска чаша. Бесовска чаша. Астрологията. Бесовска чаша. Гадание, врачуване. Бесовска чаша. Не може да пием от бесовската чаша и от Христовата чаша. Не може, защото ангела до там. За съжаление, нали, тази сестра Мария си премина и предпочете приятелството с света пред приятелството с църквата. Малко стадо сме. Малко сме, но сега чета там една книга, че не сме много малко, защото над 2 милиарда човеци, 2 милиарда и 200 милиона човеци, вие знаете, че има изповядат такива, как се казва там,
преброявания са заявили 2 милиарда и 200 милиона човеци на планета, заявили, че са християни. Е, колко са новородени, няма да се препираме, но те заявяват, че са християни. Че вярват, че Исус е Син Божий. Че вярват, че Исус е възкръснал. И затова се хвърлят огромни средства, за да може да се унищожи християнството, а то няма да стане. Защото кваса ще обхване всички целите нощови там, нали? Нощови казват. Малко квас се сложи в тестото и оп, цялото тесто. И ще дойде време, когато цялата планета, Земя, не 2 милиарда, а 7 или 8 милиарда ще бъдат християни. Но и да сме малко, Исус казва, не бой се, мало стадо, защото Отец ми благоволи да ви завещае какво? Царство. Небесно царство. Небесно царство. Да бъдете царе и свещеници. Царе и свещеници на Бога и Отца. Сега не се вижда. Обаче Сатана знае. Знае кой от вас е цар и свещеник на Бога. Кой от вас е новороден. Той знае. Ние не знаем, ама бесовете знаят. Бесовете знаят. И затова нека да вярваме в това Христос, Христос на Евангелието. И да не вярваме на тия глупости, които ги говорят там по теле. Може да е имало друг Христос или друг Исус. Аз знам, че има роми, които си кръщават децата Исус. И може да е имало такъв човек, некой си, който това да е станало, но не е нашия Христос. Нашия Христос е Той, който е умрял и който е възкръснал в третия ден. На този Христос ние вярваме. И знаеме, че Той е жив. Знаеме, че Той е жив. А това, че някои не повярваха и не искат да вярват, това вече е техен проблем. И е жалко за тия човеци, които си отиват без Бога, без Христа. Без Бога, без Христа. Има много човеци, които също са имали директна връзка с Бога. Разбира се, ние ще послушаме думите на Исус. Блажен е оня, който го е видял, но по-блажен е оня, който е повярвал, без да го е видял. Сега тук една сестра ми, с една сестра се препирали, кое е по-важно, вярата или любовта? Ами едното е важно и другото. Ма не може без вяра. Как ще обичаш ти без вяра? Какво обичаш? Как ще обичаш Бога без да му вярваш? Случвало ли ви се на вас някой път, вие говорите нещо на някой човек и му разказвате една 100% истина. Той ви слуша, слуша и накрая ви казва, това не е вярно. Как се чувствате? Как се чувствате вие? А как се чувства Господ, когато ни казва, това е вярно, това е истината, ами ние не знаем дали е вярно. Защо? Ами не знаем кой е писал тази Библия. А ние сме чували тук от... Аз съм чувал от брат Димитър, че когато са преписвали преписвачите на Библията, са се измивали 7 пъти ръцете. Един път ги измият, подсушат ги, пак отият на чешмата, пак ги измият, пак ги... 7 пъти! И тогава да мисли какво преписва, какво пише. И има доказателства. Кумран. Преди кумранските 47 година открити едно козарче, отива в едни пещери и намира едни ампури, такива запечатани. И се оказва, че в тия ампури има на волска кожа изписани отделни глави от Библията. Слагат го в вакуум, защото първото, което са разчупили, това се е разпаднала кожата. Как са го направили, знае ли са как да го направят, Господ им е дал акъл. И викат, професори от целия свят, от Съветския съюз, от Франция, Англия, Германия, да видим какво пише там.
Защото нас ни учеха в училището, че Библията е написана през средните векове от експлоататорската класа, за да експлоатират и лъжат работническата класа и трудовото селячество. И тия хора разтварят една такава амфора, почват да четат и се оказва, че това е некоя глава от пророк Исаия и няма никаква една дума различна от тая, която е написана в Библията. И когато изследват от колко години, се оказва, че преди Христа са писани тия кожени свитъци. През средните векове написани от експлоататорската класа да експлоатират трудовото селячество и работническата класа. Лъжи! Лъжи! Трябва да се каже директно на тия хора, че лъжат. Лъжат сега по телевизията. Исус Христос бил в кома и го свалили и го излекували учениците и той е избегал в Индия и там образил Кришна съзнание или нека друга религия. Лъжи! Лъжи! И всички ще отговарят за ти лъжи. Те ще отговарят, защото заблуждават народа. Лъжат народа, мамят народа и искат това народ да бъде благословен. И добре казва господин президента, да се молиме, да се молиме, ама да спрат да лъжат народа. Защо го мамят? Защо го лъжат? На кого да се молим? На кого да се молим, ако Христос го няма? Ако го няма, няма да стане. Ето, аз ви казвам, този случай с тая, не че искам нещо да величая себе си или нея самата, или че словото му е верно, ако поискате нещо, двама да се съгласите, да поискате от Отца, в Мое име ще ви бъде дадено. И ние се съгласихме с Лидия от Америка да се помолиме на Неговия Небесен Отец в името на Исус и тя е здрава и изцелена. Това слово е верно. То не е човешко слово. То е пълно с дух и с истина и с сила. Това слово Божие. Ние ще си се молиме за България. Бог да пази България. Обаче този народ трябва да се покая. Какво направи Даниил, Ездра, какво направиха там? Изповядаха греховете на народа и се молиха Бог да прости греховете на народа. И четвърт час изповядаха греховете си, четвърт час четеха писанията, четвърт ден се молеха. Същото направи Даниил, като се моли, и Господ прати ангел Гавриил да му разкаже какво има да стане. И всичко това стана. Там те, адвентистите, много се занимават с тия 70 седмици. И сега Римската империя щела да бъде възстановена и не знам, Антихрист щел да дойде. Абе, никаква Римска империя няма да бъде възстановена. Не се заблуждавайте тия лъжи. Не се заблуждавайте. Римската империя и сега Рим отново ще управлява, нали? Нема да стане това. То е минало това. А всичко това Архангел Гавриил го е говорил и го е казал за Христа Владика, кога ще дойде. И той идва точно 70 седмици, 490 години след заповедта на Артаксеркс да се възстанови Йерусалим. След тая заповед. Идва Исус Христос, но приеха ли го? При своите си дойде, но те не го приеха. Те не го приеха. И днеска историята е същата. При своите си отиваш и им говориш, покайте се, повярвайте, има вечен живот. О, на нашия роднина нещо му е станало. Нещо му се е присанило и му е станало. Нищо не ми е станало. А се покайте, защото ако не се покаяме, ще гориме в огън. Покаяние към това ни призовава Господ Исус Христос. И Той мина през Голгота, мина през кръста за мен, за теб. Умря, за да може ние да живеем, или както дава един пример за тунгуския там християнин. Как ще обясниш всичко това и как ще обясня? Един от нас трябваше да умре. Исус умря и аз съм жив. Толкова е просто.
Исус умря, аз съм жив. Толкова е просто. И какво се иска от нас? Да кажем благодаря ти, Господи. Господи, благодаря ти. Господи, благодаря ти, че ти плати цената за моя грях. Ти плати цената за греховете ми. И така и четиримата евангелисти говорят за това събитие. С малки изключения, нали казахме, че Лукар разказва за срещата на Исус с Ирод. Другите евангелисти го пропускат. Но и четиримата говорят за това събитие. И по-добре е да четеме. Нали така, ти обещах, ще прочетем и от Йоанна. Като изговори това, Исус излезе с учениците си отвън потока Кедрон, където имаше градина, в която влезе той и учениците. А Юда, който го предаваше, знаеше това място, защото Исус често се събираше там с учениците. И тъй Юда, като взе една чета войници и служител от главните свещеници и фарисеите, дойде там с фенери, пакли и оръжия. А Исус, като знаеше всичко, което щеше да го сполети, излезе им рече: «Кого търсите?» Отговориха му: «Исуса Назарянина!» Исус им казва: «Аз съм!» С тях стоеше Юда, който го предаваше. И когато им каза: «Аз съм!» Те се дръпнаха назад и паднаха на земята. Пак ги попита: «Кого търсите?» А те рекоха: «Исуса Назарянина!» Исус отговори: «А рекох ви, че съм аз. Проче, ако мене търсите, оставете тия да си отидат, за да се изпълни думата, казана от него: от тия, които си ми дал, ни един не изгубих». А Симон Петър, като имаше нож, измъкна го, удари слугата на първосвещеника и му отсече дясното ухо. А името на слугата беше Малх. Тогава Исус рече на Петра: «Тори ножа в ножницата, чашата, която ми даде отец, да я не пия ли?» И тъй четата хилядници и юдейските служители хванаха Исуса и го вързаха. И заведоха го първо при Анна, защото той беше тъс на Каефа, който беше първосвещеник през тая година, а Каефа беше онзи, който беше съветвал юдеите, че е по-добре един човек да загине за людете. И така нататък. Един ден ми зададоха един въпрос: «Ти защо, ти какво ще кажеш за твоя Спасител Исус? Той защо не направи всичко възможно, за да спаси Юда Искариотски?» Ето, тук пише, че той направи всичко възможно, за да го спаси. И аз отговорих: направи всичко възможно. Какво направи? Еми, когато дойдоха, аз вярвам, че тогава Святия Дух ми припомни тия думи. Когато дойдоха да го арестуват, Исус ги попита: «Кого търсите?» «Исуса Назарянина!» «Аз съм!» Защо трябваше Юда да отида да го целува и да го предава? «Аз съм!» Защо трябва да отиваш? Румен Николов ми казва: «Абе, пишат против тебе доноси. Единия пише едно, а другия пише точно обратно на това, което той е. И ние не знаем истината. Ние не знаем и не можем да разберем истината». И викам: «Как ще разберете истината, като сте повервали на лъжата?» «Е, как ще ми докажеш, че съм повервал на лъжата?» Ами викам: «Ти им вярваш на тях, сега аз и да ти кажа». Исус също, като го питат, той казва: «И да ви кажа, няма да повярват. И да ви кажа, няма да повярват». И той им казва: «Аз съм». И като каза: «Аз съм», какво? Какво искаме повече? Какво искаме повече? Дай да го убием. Той направи себе си Бог. Така и ние сега. Защо трябва да се пишат доноси, когато ни знаят, когато ни виждат, когато ни слушат?
И ни слушат и сега той каза, Петър Велев каза, че всички руснаци са генетично увредени. Кога съм го казал това? Кога мога да кажа аз тая глупост? Свети Иван Кронштадтски, Тихон Задонски, плеяда руски светци, загинали, избити по време на революцията християни. Особено, Ленин пише, особено баптистите, да ги чистят баптисти, да ги стрепат. И тие мои братя, увредени ли са? Кога си съм го казал, бе, човек? Ами защото вика да ми беше по-интересно, доноса да беше по-интересен. Нали? Да ме настроят руснаците срещу мен. Няма значение. При Бога няма руснак, българин, няма китайц. Няма значение. На кръста какво стана? Един от ляво, един от дясно. Тук са невервещия свят, тук е вервещ. Това е. Всички сме такива. Кръци, разбойници. Ако някой пък каже, че не е съгрешил, прави Бога лъжец. Защото Бог казва, че всички съгрешихме. И Яфа така. И подир Исус вървеше Симон Петър и един друг ученик. И този ученик, като беше познат на първосвещеника, влезе с Исуса в двора на първосвещеника. А Петър стоеше вън до вратата. И тъй другият ученик, който беше познат на първосвещеника, влезе, така за на вратарката и въведе Петра. И стогината вратарка каза на Петър, и ти си от учениците на този човек. Той каза, не съм. И слугите и служителите бяха наклали огън, защото беше студено и стоеха да се грееха, а и Петър стоеше с тях и се грееше. Първосвещеникът попита Исуса за учението му и за учениците му и за учението. Исус му отговори, аз говорих явно на света. Винаги получавах в синагогата и в храма, където всички юдеи се събират. И нищо не съм говорил с Кришна. Защо питаш мене? Питай ония, които са ме слушали. Какво съм им говорил? Ето, те знаят, що съм казвал. Когато рече това, един от служителите, които стоеха наблизо, удари плесница на Исус и рече. Така ли отговаряш на първосвещеника? Исус му отговори. Ако съм продумал нещо зло, покажи злото. Но ако добро, защо ме биеш? А напрочие го прати вързан при първосвещеника Каяфа. А Симон Петър стоеше и се грееше и рекоха му, не си ли ти от неговите ученици? Той отрече, казвайки не съм. Един от слугите на първосвещеника, сродник на Ози, комуто Петър отсече ухото, казва, нали те видях аз в градината с него? И Петър пак се отрече и на часа изпе петел. Тогава поведоха Исуса от Каяфа в преторията и беше рано. Но сами те не влезоха в преторията, за да се не осквернят, та да могат да ядат паската. Виждате ли колко са свят? Разпни го! Убий го! Ама нема да влеземе там в преторията, защото ще се оскверниме и нема да ядем паската. Затова Пилат излезе при тях и каза, в какво обвинявате този човек? В отговор му рекох, ако не беше той злодеец, не щяхме да го предадеме на тебе. А Пилат им рече, вземете го, вие го съдете според вашия закон. Юдеите му рекоха, нам не е позволено да умъртвим никого, а е позволено да го предадем други да го умъртват. Нали, така се говори, че има и такива стихове в Корана. Ако убиеш мюсулманин, голем грех. Ако убиеш християнин, не е грех. И какъв е този закон? Бог така ли говори в слово? Не убивай! Край! Дали е наш, дали е ваш? Не убивай! Нам не е позволено да умъртвим никой. За да се изпълни думата, която рече Исус, като означаваше с каква смърт щеше да умре и тъй.
Пилат пак влезе в преторията, повика Исус и му каза: «Ти юдейски цар ли си?» Исус отговори: «От себе си ли казваш това или други са ти говорили за мене?» Пилат отговори: «Че аз юдеен ли съм? Твоят народ и главните свещеници предадоха на мене. Какво си сторил?» Исус отговори: «Моето царство не е от този свят. Ако беше царството ми от този свят, служителите ми щяха да се борят да не бъда предаден на юдеите. А сега царството ми не е от тук.» Затова Пилат му каза: «Тогава ти цар ли си?» Исус отговори: «Ти право казваш, защото аз съм цар. Аз за това се родих и за това дойдех на света, да свидетелствам за истината. Всеки, който е от истината, слуша моя глас.» Пилат му казва: «Що е истина?» И като рече това, пак излезе при юдеите и каза им: «Аз не намирам никаква вина в него, а у вас има обичай да ви пусна по един на Пасхата. Желаете ли прочее да ви пусна юдейския цар?» Тогава те пак закрещяха, казвайки: «Не, тоя, но Варава!» А Варава беше разбойник. Тогава Пилат взе Исус и го би. И войниците сплетоха венец от търни, наложиха на главата му и като му облекоха морова дреха, приближиха се при него и казваха: «Здравей, цар юдейски!» И удряха му плесници. Тогава Пилат пак излезе вън и каза им: «Ето, извеждам ви го вън, за да познаете, че не намирам никаква вина в него.» Исус проче излезе вън, носещ търнен венец и моравата дреха. Пилат им казва: «Ето човекът.» И като го видяха, главните свещеници и служители извикаха, казвайки: «Разпни го, разпни го!» Пилат им каза: «Вземете го вие и разпнете го, защото аз не намирам вина в него.» Юдеите му отговориха: «Ние си имаме закон и по този закон той трябва да умре, защото направи себе си Божий син.» А Пилат, като чу тая дума, още повече се оплаши. И пак влезе в преторията и каза на Исуса: «Ти откъде си?» А Исус му не даде отговор. Затова Пилат му казва: «На мене ли не отговаряш? Не знаеш ли, че имам власт да те пусна и имам власт да те распна?» Исус му отговори: «Ти не би имал никаква власт над мене, ако не бе ти дадена отгоре. Затова по-голем грях има оня, който ме предаде на тебе.» Поради това Пилат търсеше начин да го пусне. Юдеите обаче викаха, казвайки: «Ако пуснеш тогава, не си кесарев приятел. Всеки, който прави себе си цар, е противник на кесара.» А Пилат, като чу тия думи, изведе Исус вън и седна на съдийския стол, на местото наречено Каменно настлание, а по-еврейски Гавата. Беше денът на приготовление за Пасхата, около 6-я час. И той каза на юдеите: «Ето вашия цар.» А те извикаха: «Махни го, махни, разпни го.» Пилат им казва: «Вашия цар ли да разпна?» Главните свещеници отговориха: «Нямаме друг цар, освен кесаря.» Затова той им го предаде да бъде разпнат. И така взеха Исуса, и той сам, носейки кръста си, излезе и дойде на мястото, наречено Лобно, което на еврейски се казва Голгота, гдето го разпнаха и с него други двама, от едната и от другата страна, а Исус посред. А Пилат написа и надпис, който постави над него на кръста, а написаното беше: «Исус Назарянин, юдейският цар.» Той е надпис прочетоха мнозина от юдеите, защото мястото, където разпнаха Исус, беше близо до града и написаното бе по-еврейски, по-латински и по-гръцки. А юдейските главни свещеници казаха на Пилата: «Не дей писа юдейски цар, а самозвание юдейски цар.» Пилат отговори: «Каквото писах, писах.» А войниците
Като разпнаха Исуса, взеха дрехите му и ги разделиха на четири дела, на всеки войник по един дел. Взеха и дрехата, а дрехата не беше шита, а изтъкана цяла отгоре додолу. Тогава те рекоха помежду си, да не я раздираме, а да хвърлим жребие за нея, чия да бъде, за да се изпълни написаното, което казва: разделиха дрехите ми и за облеклото ми хвърлиха жребие. Войниците прочие сториха това. А при кръста на Исуса стояха майка му и сестрата на майка му, Мария Клеопова и Мария Магдалина. А Исус, като видя майка си и ученика, когото обичаше, който стоеше близо, каза на майка си: «Жено, ето син ти». После каза на ученика: «Ето майка ти». И от онзи час ученикът я прибра от дома си. След това Исус, като знаеше, че всичко вече е свършено, за да се изпълни писанието, рече: «Жаден съм». И когато беше сложен там съд, пълен с оцет, натъпкаха на Исоповата тръс една гъба, натопена с оцет, и я подадоха до устата му. А Исус, като прие оцета, рече: «Свърши се», и наведе глава и предаде дух. И понеже беше приготовителен ден, то за да не останат телата на кръста в събота, защото оная събота беше голям ден, юдеите помолиха Пилат да им се прибият плешките, пищялите и да ги дигнат оттам. Затова дойдоха войниците и прибиха пищялите на един и на другия, които бяха разпнати с Исуса. Но когато дойдоха при Исус и го видяха вече умрял, не му прибиха пищялите. Обаче един от войниците прободе с копие ребрата му и веднага изтече кръв и вода. И той, който ви да свидетелство за това, и неговото свидетелство е вярно. И той знае, че говори истината, за да повярвате и вие. Защото това стана, за да се изпълни написаното: кост негова няма да се строши. И пак на друго място писанието казва: ще погледнат на него, когото прободоха. След това Йосиф от Ариматея, който беше Исусов ученик, но таен, поради страха от юдеите, помоли Пилат да му позволи да вземе Исусовото тяло. И Пилат позволи. Той проче дойде да вдигна тялото му. Дойде и Никодим, който бе дохождал първо при него нощем и донесе около 100 литра смес с мирна и алой. И тъй взеха Исусовото тяло и го обиха в плащаница с ароматите според юдейския обичай на погребението. И на мястото, дето бе разпнат, имаше градинка, и в градинката нов гроб, в който още никой не бе полаган. Там проче положиха Исуса поради юдейския празник, приготовителен ден, защото гробът беше наблизо. Амин. И така и четиримата евангелисти точно описват това събитие, като едни се спират малко на едно повече, други малко на друго повече, но всичко това от тия четири евангелия разбираме и научаваме какво се е случило по това време, преди близо 2000 години в Йерусалим, на края на град Йерусалим. Там е бил разпънат нашия Спасител за моите и за вашите грехове. Но слава на Бога, ние вярваме, че след 3 дни Той е възкръснал, за да ходатайства за нас пред Отца. И сега Неговото царство не е от този свят. Когато работех в завод 6 септември, ми пращаха различни провокатори, но Святия Дух ми откриваше. И това беше много често. В един ден трима ми пратиха един след друг, но Святия Дух ми откриваше, че тия хора са антихристи.
и аз ги пращах при техните началници да се върнат и да им кажат, че те не са християни и са антихристи. Пратиха един работник да работи при мене, но през нощта Господ ни говори на сън, че той е капитан от контраразузнаването, изпратен специално заради мен. И на другия ден аз му разказах цялата негова история. Той призна, че е извършил такива грехове. И по-късно, след всичките тия събития, дойде един служител на полицията, сега е полковник, ОЗ полковник, и казва: няма начин, по никакъв начин ти не можеш да имаш тази информация. Ти получаваш информация от чуждо разузнаване. И аз казах: получавам. Получавам. А той се усмихна, тръгна към мен и казва: от кое? Аз дигнах ръката нагоре. То не е от тая планета. То не е от това царство. Глупости! Не са глупости. Истината е. Това е истината. Това е истината. Жалко, нали, аз знам, че той си премина, той е капитан от контраразузнаването, дано да се е покаял. Дано да се е покаял. Но той призна, че всичко това, което ми е казано, за него е истина. Че е истина. Защо? И сега, моята мила сестричка, Лили, други сестри, ходят там, преостанат. Не вярвайте на никакви откровения, не вярвайте на никакви видения, не вярвайте на никакви съни, не вярвайте. На кого да вярвам? На КГБ и на Държавна сигурност? На тех ли да вярвам? Не вярвайте! Е, как да не вярваме? Как да не вярваме, като това е живота? Ние показвал, че е вярно Словото му. Втора глава, Деяния на апостолите. Юношите ще виждат видения, старците ще сънуват пророчески сънища. Не, юношите не трябва да виждат видения. И вас ли да ви слушаме, като Бог говори и Словото Божие говори, че юношите ще виждат видения. И ги виждат. И старците сънуват пророчески сънища. Защо? За да не бъдат разкривани. Сега казвам и имах един сън, че две жени, магиосници, постоянно ме кълнат и се заканват и си говорят, а аз ги слушам. Нали? Казват, той път и президента няма да му помогне на тоя Петър Вел. Правиме му постоянно магии за смърт и ще го умориме, рано или късно. Ами не знам как ще ме уморите. Президента не знам дали може да разтура магии да ми помогне. Ама има един, който може да ми помогне, и това е разпнатия голготски страдалец Исус. Той, който може да ви разтури всичките магии. И всичките ви клетиви да се върнат на главите ви. Това може да се случи. А може и нещо друго да се случи, ако това се прави от черната мафия. Да не би, да не се случи. Ама да не дойде някакъв шамар като некой нов Чернобил и тогава ще видите къде отиват. Срещу кого сте тръгнали? Срещу Божия народ и срещу ще унищожим християнството. Няма да стане, Господа. Няма да стане. Връщам се за този случай, за да ви го припомня. 76-та ли коя година беше, в град Михайловград, сега Монтана, е имало национално съвещание на всички антихристи, представители на милиция, на партията, на земеделския съюз, на не знам кои, на доброволния отряд, на борците против капитализъм и фашизъм. И там е взето тайно решение. Християнството в България да бъде унищожено. Тайно решение. И 80 и започват, нали, да тормозат, да привикват, да пращат по концлагери ония, които не се съгласяват да им се поклонят и да им слушат. И
1984 година ни беше казано, кажи, на тия, които тайно избиват активните християни с облъчване и хранат с изотопи, че ще натрупам радиацията на главите им и на главите на потомството им. Тие думи съм ги казал три пъти от Първа евангелска малкия салон от Амвон. 84-та година. През месец март 86-та година отново ги повторих. 86-та година, март месец. Тогава сънувах сън, че 5-6 души, облечени в черни дрехи, напуснаха църквата, избягаха срещу НДК и плезнаха там в някакъв салон. На другия ден отидах там да видя какъв е този салон и там пишеше срещу спирката на петицата клуб на активните борци против капитализма и фашизма. Клуб. Там избегаха. На 26 март повторих това нещо и казах: спрете да избивате активни християни с лъчево оръжие и с изотопи, защото Господ ще натрупа радиацията на главите ви и на главите на потомството ви. Един или два дена след това бех извикан отново от Румен Николов и казва: абе, ти ли си новия пророк, бе? Ти ли си новия месия? Какви глупости говориш, бе? Каква радиация, бе? Не знам, викам, това, което чувам, това говоря, никакъв пророк не съм. Какви глупости говориш, бе? Каква радиация? Точно след един месец, на 26 април, гръмна Чернобил. Господин майор, глупости ли говоря? Глупости ли са? Защо? Ами защото целият социалистически лагер се вземали решение да избиете активните християни. Ама не стана. Нема и да стане и занапред. Нема да стане. Каквото и да правите, магиосници, какво ще да правите? Няма да стане. Защото Господ е жив. Защото Господ е безсмъртен, а вие, господа, сте смъртни. Колкото и велики да сте, сте смъртни. И ние, човеците тук, сме смъртни, но вярваме, че ще станем безсмъртни, когато се срещнем с нашия Господ и Спасител. Пък и да умре човек, казва Исус, да го убият, какво толкова ще се случи? Ще убият тялото и то ще отиде в земята. На душата нищо не могат да сторят. Нищичко не може да сторите на душата. Освен ако успеете да я съблазните по някакъв начин да я провалите. Не можете. Защо? Защото Исус е жив. Защото Исус е безсмъртен. А преди това, освен това, аз имах един сън за Чернобил, че в Съветския съюз е взето същото решение. Да бъдат ликвидирани всички активни християни, да бъдат ликвидирани всички такива диригенти на хорове. Диригенти на хорове, които възхваляват Бога. И аз имах един сън, че се намирам там некъде в Чернобил, Костадин Бранков дирижира един хор и това е било Възкресение Христово и хора пее: Христос възкресе из мертвих, смерт и у смерт поправ, Исус и в огробен живот дарувах. И изведнъж един милиционер донесе едни белезници и каза: ела тука. Обаче когато каза ела тука, нещо блесна в небето и аз виждам, от небето слиза Господ Исус Христос, облечен в снежно-бели дрехи. Милиционера се разтрепера, изпусна белезниците, трепере така, а той дойде до него, посочи го и му каза: не бой се, защото волята на моя небесен Отец е да не погине нито един човек, но всички да дойдете до покаяние. Не бой се! Какво е станало, не знам. След един месец, бум, Чернобил.
ще унищожим християнството. Няма да стане, по никакъв начин. Няма да стане. Защо? Защото Исус казва. Портите адови няма да надделеят на църквата. Сега портите адови в националната телевизия. Исус Христос е в кома, учениците го свалили, излекували го и той се явил тук и там. И аз отидах. И тая малва се носи още между евреите. Още. И аз отидах в синагогата и казвам. Нали, те ме питат, ти да не си учител от семинарията? Викам, не съм учител, аз съм християнин. Викам, вие вярвате ли във възкресението на мъртвите? Веднага се разделиха на две. Също там, както апостол Павел никъде. Като каза за възкресение на мъртвите, веднага се разделиха. И едните викат, какво възкресение бе, нали виждаме къде ги правят, какво възкресение? Другите, има възкресение, ние вярваме, че има възкресение. И тия, които питам сега, тия дето не вярват в възкресение. Добре бе, вие вярвате ли Бога? Па вярваме. Е, молите ли се? Е, ми молиме се. И за кво се молите? Ма как за кво бе, да ни даде пари, вика. Да ни даде пари. За това се молят хората, за богатство. А вие, викам, дето вярвате в възкресение. Вярвате ли, че Исус Христос е възкръснал? А те викат, бе, как е възкръснал Исус? През нощта, вика, когато войниците спели, неговите ученици дошли и го откраднали, вика, и после казали, че е възкръснал. Това още се носи между юдеите. Ето, идите и ги питайте в синагога. Още. Това слово верно ли? Бе, верно. Кога е писано? Преди 2000 години. И още се носи. Откраднали го. И вика ми, как го откраднаха? Кой виде, че са го откраднали? Ими те като спали войниците. Ими кой виде, те са били заспали. Как ще го откраднат? Тук прочетахме печат, римски печат. Да се чупи римски печат, знаете какво значи? Смърт. Смърт. И всичките тия събития са изпълнени. И ние вярваме. И плащеницата пише за нея тук, Никодим, увига в плащеницата с аромати, с алоя и така нататък. И ние го вярваме, че е така. Сега, може да има човешки интерпретации, човешки разни учени, които днеска говорят, че това е науката, нали, е казвала на времето, науката е казвала, че земята е плоска. А Библията била казала глупости. Библията писала, че Бог закачал земята на нищо. И как може на нищо да се закача? А сега, като видеха, че е закачена на нищо, оказва се, че Библията е верна, не науката. А не науката. Какво ни учеха до вчера оня ден? Човек е произлезнал от маймуната. И произлезнал ли, сега се окаже, че той геном, Бог така е наредил, че нема мърдане от наследствеността. Не може. Никво мърдане. И сега дигат ръце, ми не е вярно. Еми, нали е наука, нали говори истина? Каква истина говори? Измишлотина. Измисли си човешки. И некакъв си, не разбрах кой беше Светли, получава Нобелова награда. Получил миналата година Нобелова награда за това, че открил, че човек освен тяло имал и душа. Има ли душа? И затова получава луди пари. Абе, тук преди 4000 години е писано и човек стана душа, той сега го открил. Той сега го открил човек. И ние знаеме, че човек е жива душа и не е само тялото. Тялото ще отиде в пръста, дали сега, дали след 100 години, дали след 20 години. Когато Господ каже, но духа излиза от човека и отива и се явява пред Бога. И така ние вярваме, че Исус пострада за нас, за мен. Търпя за мен. Биха го, унижавах го. И затова ви казвам, ако минете през Голгота, да знаете, че ще се спасат много души. Ако минавате през некоя Голгота, аз не знам, там Зяпко приемаше книгата за неговия живот, и други хора, които са минали през различни изпитания, Харалан Попов, изтезаван заради вярата. Колко хора са научили за неговата Голгота и колко хора са се обърнали. И след това, нали, след като го освобождава, ми това беше грешка на партията. И стига с тия грешки. Каква е тази грешка?
Каква е тази грешка? Слушах един затворник, беше излезнал от село там и казва един, го осъдиха за убийство на 15 години затвор и той излежа 10 години и когато истински убиец вече умирал и не може да умре, и отишъл и казал да дойде кмета тук, аз съм убиеца, он е човек, не е убил това. Свидетелствам, аз съм убиеца. Пускат го, вика и му дават един документ. Еди кой си се освобождава от затвора и се реабилитира, бил е в затвора поради съдебна грешка. Довиждане. Съдебна грешка 10 години в затвор. Но тук с Исус няма грешка. Няма грешка, това беше умислено, скалъпено, да може Исус да бъде убит, за да умре един човек заради народа. Това Каяфа пророкува като първосвещеник и за това Господ умря за мен и за теб, за да можем и ние да бъдем живи и да наследиме вечния живот. Не се съмнявайте, че живота свърша до гроба. Няма такова нещо. Живота продължава в друго измерение. И това друго измерение е чудно. Казвам ви, защото съм минал и съм се върнал. От това място видях какво представлява и се върнах обратно, за да ви кажа. Понеже казват, ако някой се е върнал, ние ще повърнем. Ето аз се върнах и ви казвам. Има вечен живот, има ад, има рай, има стъклено море, има трон в небето на всемогъщия Творец, на небето и земята, на ваше и на моя небесен Отец. Сега, евреите може утре да ни разпънат и нас, ние, бидейки човеци, се правиме на синове и дъщери Божии. Това е истината, господа евреи. Ние, които сме приели Исус Христос, сме усиновени от Него и вече сме синове и дъщери Божии. Лоши синове, непослушни синове, грешни синове, ама синове. И вашия син може да е лош, може да не ви слуша, може да е пак, но вие син и вие си го обичате. И вие син. Затова и ние, въпреки обвиненията, които изпращате срещу нас, ние сме уверени и имаме това свидетелство, че Святия Дух е свидетелствал на нашия дух, че сме синове и дъщери Божии. Че сме синове и дъщери Божии и сега, тази вечер, ние ще пиеме Неговата кръв, ще ядеме Неговото тяло, ще се причастим с Неговите дарове и се надяваме да бъдем и причастници на Неговата слава. Да видиме славата Му, защото Исус се моли в Гецимания, тая градина там, аз бех в тая градина, където се е молил Исус. Там има едни огромни маслини и те казват, че тия маслини са на под 2000 години, толкова дебели маслини, от малки конци. При тия маслини Господ Исус се е молил и един от евангелистите казва, че оттамо стана на капки кръв и капеше на земята като капки кръв. И отиде при Петър и Заведевите синове и казва, не можахте ли един час да постоите в молитва заедно с мене? И ето той укор се отнася сега за нас. Тази вечер ние ще трябва да застанем на молитва. И Господ ни пита, не можете ли тази вечер да стоите един час на молитва за себе си, за домовете си, за роднините, за близките, за болните, за страдащите, да постоите един час на молитва. Ама много им се спеше. И на нас някой път много ни се спи. И аз благодаря за тази сестра, че е дала тази книга, която е там на това, нали безплатно си? Безплатно съм, а са там при вас. Къде? А, ето ги. Да си вземете от тия книги. Тук той брат, нали, казва, ние искаме велики работи, искаме велики работи от Бога, но казваме, Господи, ще ти се помоля тук 5 минути, нали, една молитвичка, защото след малко почва
сериала там по телевизията или почва по света у нас и нали трябва да гледам новините, хайде една минута да се помолим и какво, и после искаме велики работи. Ами трябва да го предпочетеме него пред сериала. Турския сериал е много важен. Ами той се измисли, че лъжи. Измисли, че лъжи и ще ги предпочитаме пред него. Господи, помилвай ми, прости ми, когато се греших и айде. Бум! Под отделото. Поне един час да стоиме на молитва. Знаете ли как се промени живота? Петре, не можа ли един час да стоиш с мен на молитва? Не можа, Петър не можа. Отиде Исус втори път. Пак се върна. Пак се върна, тез път. Пак отиди накрая. Вие спете, айде, спете, почивайте. Защото он е там, идва четата и тук кои падат? Прочетахме ли кои паднаха? Кого търсите? Исуса Назарянина. И като каза Исуса Назарянина, кво стана? Назад и изпопадаха. И сега много християни се радват, че падат там по евангелизациите. И какво като падате? Какво е това? Исус като така ли беше? Апостолите идват и той каже, така и те падат. И лежат там, наредили се. Има някаква църква тук. Сестра Марта, Бог да я помилва, отишли там с Славия и налегали в църквата като слънцето и си нападнали така ръцете и си събрали краката. И почват свещен смях да се крекат и да се смеят. И идва дома и казва, брат Петре, ти не си опитал да видиш колко е хубав този свещен смях. Ама не ми трябва, бе, сестро. Аз не мога да си представя Исус Христос да накара апостолите да се хванат за ръце, да налегат по земята, да си съберат краката и да почват да се смеят. Но това е друго евангелие. Това не е верно. Искаш и да дойдем да се помолим и да видиш каква сила има. Викаме, елате и се молете. Обаче на мене Господ ми е дал предварително да усещам Божието присъствие и сатанинското присъствие. Сатанинското присъствие е един студ, мраз. И когато те почнаха да се молят до мене, аз усетих тоя мраз по краката ми да лази нагоре и само каза, Сатана в името на Исус да се махаш от дома ми. И той изчезна. Ама ти не вярваш за това. Какво да вярвам? Да вярвам на дявола. И един ден така, като се крекали, валело дъжд и те излезнали от църквата и като почнали да падат там из калта и като ги увъртял тоя лукавия, само кал станали. И сестра Марта каза, прибрах се къщи и почнах да мисля. Не може никой баща да изтъркаля детето си в калта. Това е номер на дявола. И едвам се оттърва от това събрание. Внимавайте къде се събирате, какво слушате и какво ви може да проповядват. Детска работа. Но аз съм чувал, не съм участвал, но съм чувал, че окултистите си събират така, на кръг, пащат се за ръце и там има един медиум, който вика духове и тоя дух вече почва да заразява всички останали. Това не е християнско, разберете го. Това е бесовска чаша, бегайте оттам, а откъде се нарича християнска. Спасявайте се. Тая вечер ние ще си спомниме за Христовите страдания. Нека да пребъдваме в тия мисли с пълна сериозност, да приемем. Да се молиме тая нощ за себе си, за домовете, за България. И знаеме какво очаква тая земя. Знаем от откровенията, че очакват неща, които... После ще изминете и си вземете по една книга от тия книги. Нали? Господ да отвори сърцата ни за истините на Словото Божие, за действието на Святия Божи Дух, за действието на Божия Дух, защото мнозина отричат тия неща и виждаме пагубните последствия след това. Такива човеци, които забраняват виденията, забраняват сънищата, забраняват дарбите, стават след това гуровци, учители,
и повличат много хора след себе си и ги пращат в глуха линия. Пращат ги в глуха линия. Отговарям и на сестра Богдана от Пещера, тя е библиотекарка там. Ама много българи говорят, нали, и чужденци говорят за Петър Дънов, че вие имате Петър Дънов, той е велик учител, той е много велик. Оние, които му вярвате, не чакайте благословени и царени от Исус. Защото има или възкресение на мъртви, или прераждане. Изберете си в какво да вярвате. Но аз вярвам, че има възкресение на мъртви. Вярвам го и това проповядвам. И ви казвам, че няма прераждане. Това е лъжа. Това е сатанинска лъжа за прераждане. Некакво дете, след като починало, умрело, тия хора имали друго дете и това дете говорило за играчките си. Тоест, то се преродило в другото дете. Еми, дявола не знае ли играчките на братчето му? Дявола знае играчките. Зарадвах се и на село, че ми слушат хората, пред църквата събраха се една тълпа народ. Аз им говоря за вярата за Бога. Говорих. И те, и вече аз се радвам, че ми слушат. И по едно време един много симпатичен човек, Йордан, кротък, викам браво, и той вярва човека. Той вика, абе и аз вярвам, знаеш, и вика, че на това Нистеров, мисля, че се казва, очи навика майка му. И сега жена му сънувала, че майка му се е преродила, вика, в Китай и била сега продавачка на плод зеленчук. А викам, Йордане, кога се е преродила, кога стана па продавачка? Нали като се прероди, ще се роди бебе. Па трябва да минат 20-30 години, па да стане преродач. Той, верно, ма откъде толкова къл, вика да... Ама това го вярвате, ама как ще го вярват тия глупости? Поважа се един мъж там, Димитър, вика. Има нещо, Петре, има. Ти знаеш ли, че Ванга имала трето око? Ми ти това ли го вярваш? Ма какво трето око, бе, нея ли виждаш там на снимката, къде е трето? Не бе, то е духовно и тя вижда. Ето хората в какво вярват. Нашия народ в това вярва. Говори им за това и ще видиш, че си страхотен проповедник. Обаче, ако им говориш, покайте се. Крали сте от ТКЗ-то. Крали сте, знам, всички сте крали. Крадехме, ама имаше откъде, сега па нема откъде, а крадем целото поле пусте. Крадехте, покайте се. Други, беззаконие сте вършили. Покайте се. Покайте се. Добър е Господ. Добър е Господ. Наистина е добър. Но иска да повярваме и да се покаже. Да кажем и виновни сме. А не да се правим на светци и на такива, дето не сме. Брат Димитре, заповядай. Нека помниме смъртта на нашия Господ Исус Христос. Да помним винаги, когато сте в най-труден момент, помнете Неговата смърт. Да дадем слава на Бога. О, се радвам, че сме заедно, че след малко ще участваме в Господната трапеза, да си спомним за Неговите страдания. Но ще продължим малко нашите размисления, защото именно тази част ни свързва с Господ Исус Христос. Посланието на апостол Павел към Ефесяните, глава 5, от 21 стих до края. И се подчинявайте един на друг в страх от Христос. Жени, подчинявайте се на своите мъже като длъжност към Господа. Защото мъжът е глава на жената, както и Христос е глава на църквата, при което
Само Той е Спасител. Защото мъжът е глава на жената, както и Христос е глава на църквата. Но както църквата се подчинява на Христос, така и жените нека се подчиняват на всичко на своите мъже. Мъже, любете жените си, както и Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея, за да я освети, като я очистил от водно умиване чрез Словото, за да я представи на себе си църква славна, без петна, без връчка или друго такова нещо, но да бъде свята и непорочна. Така са длъжни и мъжете да любят жените си, както своите тела, който люби жена си, себе си люби. Защото никой никога не е намразил своето тяло, но го храни и се грижи за него, както и Христос за църквата. Понеже сме части от неговото тяло, от неговата плът и от неговите кости. Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се превърже към жена си и двамата ще станат една плът. Тая тайна е голяма. Но аз говоря тук за Христос и за църквата. Но и вие, всеки до един, да люби своята жена, както своя себе си, а жената да се бои от мъжа си. Амин. Баща Небесен, благодарим ти за днешния ден, който вече преминава от Словаки. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим ти за Словото, което си ни дал да се получаваме от него. Благодарим ти за истините, които ти ни разкрива чрез Словото си. Моля се ти да ръководиш нашите размишления чрез Святия си Дух, а онова, което научим от Твоето Слово, да го прилагаме в нашия живот. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, Той е възлюбен Син, когото изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Умре заради нас на Голгофския кръст. Проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръста за нашето оправдание, възнесе в слава и целото вестнико. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, за твоята непрестанна грижа. Благодарим ти, че ти ни разкриваш чудните истини чрез своето слово и чрез своите проповедници, които си ги призовал, за да възвестяват твоята правда и твоята истина. И сега ти се молим, че Влаги, да благословиш людите, които разпространяват твоето слово. Придружавай го със силата на духът си, за да извършва волята ти. А твоята воля е да се спаси човеците чрез вяра в Господ Исус Христос. А тези люди трябва да чуят твоето слово. И сега ти се молим за людите, които разпространяват твоето слово, да ги съхраняваш, да ги водиш, да ги пазиш. Много от тях са в изпитание, в гонение, в лишение, има в затвор и изтезавани за твоето слово. Съхраняй така, прославяш им живота. Моля ти си да благословиш людите, които са чули твоето слово. Действие със Святия Дух сърцата. Откривам истината, че Исус Христос е Спасителят на душите, привичи ги при себе си. Кръсте църквата ти. Отче Благи, моля се да благословиш всека един от нас по-отделно. Ти знаеш нашите желания, купнежите на сърцата. Ние ожидаме за Твоята църква, да бъде истински светилник. Ние го бнем за Твоето царство, да бъде колкото може по-бърше. Ти това четем от Твоето слово, което чудър, че дойди Господи Иси. И ни казваме, дойди Господи Иси, да се възстанови Твоето царство на тази земя, защото ти си изкупил людите си, ти си победителят на смъртта и ти си царът, който владее вселената. И ти благодарим
че тези истини ти ни разкриваш чрез своето слово, защото твоето слово е истина и то действа очистително в сърцата на всеки един човек. Ти казваш чрез словото, усети ги чрез истината, твоето слово е истина. Така е, Господи, така е, Отче Благи, твоето слово е истината и то действа, очиства греха, очиства всичко това, което е противно на твоята воля и ни въздигаш от смъртта, тигаш ни от греха, от всичко това, което ни потиска, което ни сваля в този живот. Ти си премахвал всички пречки и твоето дело е да възтържествува твоето църква чрез силата на Святия Дух, да си изпратил да ръководи всеки един от нас. И за това ни ти се молим, изпълвани с Духа си и нашия живот да бъде едно свидетелство, че ти си ни извлекал от пимета на грехът, че ти си ни поставил в твоето царство, че ти ни ръководиш чрез твоята благодат и безобилното благословение и твоята любов. И ни ти благодарим, че ти изпълваш сърцата със твоята радост. Ти ни изпълваш със твоята благодат. Сега не се моля, Отче Благи, да благословиш болните, слабите, немощните. Благослови тези, които са искали да ги помнят в нашите молитви. А често пъти ни ги забравяме и ги оставяме се, Отче Благи, пред Твоя благодатен престол. И ти се моля в името на Твоя възлюбен Син, да простореш, Господи Исусе, Твоята прободена десница, да се докоснеш до всеки един от теб. И да изтече от тази чиста пресвята кръв силата, която изцелява, сила, която спасява, сила, която възкресява. Това е силата на нашия Господ Исус Христос, чрез действието на Святия Дух, като кръвта покрива грехът на света и Господ благоволява в благовестието и в спасяването на всеки един човек. Отче Благи, и ти се молим за нашата страна, за нашия народ. И издаме призива, който се отправя от президента. Но много от нашите и тези люди, които са били там, са пропуснали и трябва да известим, че ние ще се молим за народ ни, но народът трябва да се покая, да остави грехът, да признае своето невежество, своето отрицателно отношение към Господ Исус Христос. Отче Благи, ние виждаме тези люди, които са призвани да ръководят народа, как бълват неистини, лъжи. И можем да ни кажем, както на времето каза един журналист, словесни крачки, с които пацапят и себе си, цапат и другите. Защото това е целта на Сатана, да умърсява човешката душа, чрез лъжата и измамата. И нашия народ трябва да осъзнае това състояние. А това ще стане като излезеш този дух на покаяние. То осъзнае състоянието, че всичко това, което споведява нашият народ, е резултат от греха и всички тези неправди, които се вършат в нашата страна, Отче Благи. Моля ти се, тези са святи си дух. За да настъпват наистина услужителни времена, да бъде тази промяна от действието на Святия Дух в сърцата на нашите люди. Защото ти не желаеш смъртта на грешните. Ти желаеш да се спасят всеки един човек. И всеки един човек трябва да чуе истината. И ми се водим да благословиш църквата си, да благословиш живите си, да осъзнаем нашата отговорност, че трябва да известим истината, че човекът е грешникът и тези негови грехове са причина от това негово нечестие, от тази негова неправда, от това негово неверие в истината на Господ Исус Христос. И ти благодарим, че имаме разположение Твоето Слово. Но ти се молим да благословиш людите, които разпространяват Словото. Това Слово да достигне до всяко едно сърце, за да изобличи чрез Святия Дух за грях, за правда и за съд. Молим ви се, ние нищо не можем да направим. Но ти си всемогъщият Бог. Ти всичко можеш.
и ти си обещал, Господи, че ще изпратиш Духа си, който ще обвини света за грях. И ти се молим, вземи всеки един от нас, които са ни призвал, изпълни ни с Духа си, да действаш чрез нас, за да настъпят наистина освежителни времена, защото ти желаеш да тържествува църквата ти, да се благослови народ ни, защото ти ми желаеш смъртта му. Ти си продал кръвта си за неговото спасение, не само за себе си, а и за нашия народ. Господи Исусе, ние сме част от твоята църква, но ние сме част от този народ и ти си ни поставил тук именно за това. И ние желаем да възвестим тази истина и ти си молим да откриеш всички неща, които са способни да въздействат върху начина, да премахнеш всички люди антихристи, които пречат за изявата на твоята истина и на твоята правда, защото ти можеш да направиш това и не разчитаме на твоята благодат, на твоята милост, на твоята любов. Благодарим ти за всичко. Слава му за ти. Амин. Апостол Павел започва да изглежда на един доста сериозен въпрос, но много важен за църквата и за всеки един християнин. Той използва също време, работи с две метафори, едно време. И те се така препитат, че къде се заема и срещу нещо. От една страна той взема, че вярващите са тяло Христово. Това е една от сравнените, които Божието Слово дава за църквата. Тя е тяло Христово. Но от друга страна той взема образът на мъжът и жената, които стават едно тяло. И казва как едното, така и другото. И тук дава тази истина, която трябва да стане достояние ние да изпълняваме. Христос – глава на църквата. Той ръководи църквата. Всяка местна църква вертикално се ръководи от Бога. Нищо друго. Хоризонтално сме свързани, за да се взаимно подпомагаме, но Той ни ръководи. И затова в последната си проповед, която говори за книжите, фарисеите, за лицемерите, каза: един е ваш отец, един е вашия наставник, Христос. Наставникът е Христос, отец е нашия Бог. Той е един. Той е ръководи църквата, а ние сме част от това тяло. И казва сега, както мъжът и жената каза, стават едно тяло, но главата е мъжът, така казва и църквата. Няма разлика. Препита се двете неща и казва, какво каза? Подчинявайте се в страх от Господа един на друг. И тук мъжата изпускат, вика, подчинявате се един на друг в страх от Господа, ама жената трябва да се подчинява на мъжа. Но първо Христос казва заедно да се подчинява от страх от Господа. Жена ми казва, защо ми има двама повече, един казва, трябва да ръководи. Един отговаря. И това е по Божието слово, един отговаря. Домът е образ на църквата. Това е, което лансира тук тези истинни апостол Павел. Домът е състая. Словото казва мъжът и жената. И сега ние имаме Бог Отец, Бог Син и Бог Свети Дух. Три единства. Мъжът и жената и Духът Божий. Три единства. И затова тук казвам, тая е най-голяма. Навика говоря за Христос и за църквата. Как става едно? Не знаем. Има тайни, които Бог ни ги казва, че са тайни, но обяснява по някакъв материал начин да можем да разберем нещата. За да може по някакъв начин тази тайна, която Бог ни изявява, да можем да разумеем по някакъв начин. И казва, всеки един християнин
и една клетка, една част от Христовото тяло. И всяка една част допринася за разпадането на тялото. Но всяка една част изпълнява заповедите на главата. И всяка една част от тялото трябва да се подчинява на главата. Това е истината, казва апостол. Това е църквата. Църквата се подчинява на Христос. Но от друга страна казва, Христос се погрижи за църквата. Той снабдява с всичко. Преди да изпрати Святия Дух, какво говори Христос? Няма да ви оставя страца. Пак ще дойде. Няма да сте сами. Това е негото обещание. Духът, светът го не познава, а вие го познавате. Какво казва? Защото с вас беше. Кой беше с нас? Христос беше с тях. И във вас ще бъде. Ето го Духът вътре в вас. Но Той е Духът Христов. Той е Божия Дух. Той е Святия Дух. Значи Бог в нас. И затова всичко това, което е необходимо за църквата, Господ Исус Христос го снабдява. Защо? Защото обича и люби църквата си. Как поля кръвта си за нея. Жертва себе си. И каква е целта? Да я пазва. Чиста, свята, без петно, без недостатък. Това е желанието. И Христос се пазва. А ние, ако сме част от Неговото тело, ние трябва да се пазим. Той пази църквата си. А ние, ако не се пазим, ние как ще ни пази Той. И така, целта, която има Христос с църквата, е да освети. Защото Той спасява всички, Той е Спасителят. Да освети, да я пази чиста, да работи чрез нея в този свят. И после казва, както и мъжът и жената казва. Те са едно. Но жената казва, както тялото. Мъжът се грижи за тялото си. И жената е част от неговото тяло. Те са едно. И какво трябва? Да я пази чиста. Да не осквернява. Да съдейства да се освещава. Както Христос църквата. Затова се припитат тези неща. Тук не може ама тя, както Христос църквата, ние какви християни сме. Ние сме съвършени, нали? Ама Христос не обича. Жертва себе си за нас. Защо? За да ни пази, да ни осветява чрез Неговото Слово. Като се моли Христос в 17 глава Евангелието от Иоанн, казва, освети ви чрез истината. Твоето Слово е истина. И тук чрез водно умиване, чрез Слово, не водата, прекращението. Това е духовна неща, която Бог изчиства, той е грях, който ние наследяваме от Авраам, за което ние сме виновни. Но Неговото Слово, Неговото действие на Духът в нас, това рождение от Духът, това е което чисти. Очисти, каза, освети ги чрез Словото си. И тук апостол описва чрез, чрез Словото водно умиване. И когато обяснява тази истина, Тит казва, чрез укъпването на новорождението. Значи Святия Дух при новорождението прави едно генерално очистване на всичко това, което е противно на Божията воля вътре в нас. Нашият дух се очиства, ние ставаме много суда. Духът се съживява за Бога, той откупнее да общува с Бога. Купнее да чете Словото му. Това е резултат от действието на Духът вътре в нас. Ако не си теж Словото, значи нещо не е вред в твоя духовен живот. Ако си вред с духовния живот, като почнеш да четеш Словото, ще почете една глава, но като почнеш да четеш не една глава, ни две, три, пък някой път цялото послание се отиде. Защо? Мислата като мен, да. Така казва Слово. Услажда се, почнеш да си четеш, а още малко, още малко. И си минава времето, но ти не знаеш. Защо? Духът се
наслаждава, защото общува със Словото на живия Бог. А то ни чисти, така казва. Чисти ги чрез Словото. И тук казва апостол, че Словото като водното умиване, Словото казва. И така, мъжът да люби църквата, да люби жена си, както Христос църква. А взаимно се подчиняват на Христос със страх, каза от Христос. Подчинявате се в страх от Христос. В оригинално употребена думата, която има значение на страхопочитание, боязън, страхопочитание, благоговение. Това значи със страх от Господ. А да се страхува, че Господ ще те накази. Затова бащи и майки, не плашете децата си, че Господ ще ги накази. Господ не обиди. Грехът ни наказва. А не Бог. Грехът ни наказва. И грехът ще ни усъди. И грехът ще ни гори цяла вечност в ада. А не Бог. Бог не ни наказва. Той не обиди. Както Христос църквата, възлюби църквата, какво даде себе си. Че аз какъв грешник, какво съм да служил, че какво Господ обича от мен? Онова, което е вложил вътре. Той вижда онова, което е дал. И той това си иска за себе си. И за какво да се гърба? Той ме обича, вярва себе си. Но сега, като ми очиства, какво очаква от мен? Ами да се пази чист. Да пази това, което той каза в Словото. Това очаква от мен, защото Духът го е дал за това нещо. Да ме ръководи, да ме наставлява, да ме пази от греха, да ме пази чист. И ако съм очистен, ще мога да се пази чист. Ако не съм очистен, какво ще се пази чист? И мина това е в нашата страна. Викам, ме не пази чист, но той не знае какво е чисто, той какво да пази чисто. А когато е очистен, той ще знае вече какво е чистота. И затова апостолът обяснява на Тимотей, казва: пази себе си чист. Защото знаеш какво е чистотата. И затова казва: в един дом има много съдове. Има пръсни, дървени, но има и златни и сребърни. И какво казва апостолът? Ако човек пази себе си, очисти себе си, ще бъде съд започет на употреба. Ако човек чисти себе си, пази себе си, ти си очистен, знаеш какво чувства. И сега трябва да пазиш тази чистота, чрез действието на Свети Дух и силата, която ни дава. И затова казва, очисти чрез Словото. И затова, както Господ пази църквата си, както Господ жертва себе си, така казва и вие. Починявай да си един друг, но мъжът да люби църквата, да люби жена си. Е готов да умре за нея. И тогава, какъв развод ще има това? Ми няма да има такова нещо. Няма да има такова нещо. Аз не съм чул някоя жена да бъде обичана от мъжа си, тя да го оставя. Няма. Защо? Защото това, което правим, то искаме да бъде най-доброто. Защото мъжът е казва глава. И тук някой мъже, аз съм глава на семейството, вярва е. Но това значи, си отговори за семейството. Това значи глава. Ти отговори за семейството. Всичко това, което става вътре семейството, ти отговориш. Не друг. Ева се греши, нали? И след това Адам. Ама кой е търси Бог? Той не търси Ева. И каза, Адам, я тук, той постана. Що? Той отговаря. Нашата отговорност за семейството е да така да действа, че да бъде най-добър на всички в това семейство. Това е твоята отговорност. Това значи да си глава. Така да върши, че всеки един в това семейство да се чувства много добре. И знаете какво е нашето задължение като родители?
Тези потенциални възможности, които Богът дава, това дете, да така да действаме, че то да ги изяви свободно. А не да му кажеш, това ще правиш, аз го искам. И ти дори знаеш какво е. Какво е вложил Бог в него? Той трябва да изяви нещо. Той е вложил, той е личността, която Бог е да създава чрез себе и чрез своя дом. Но тая личност трябва да изяви тези дарове, които Бог е вложил. Това е задължението. Главата на семейство трябва да действа така, че всяка една личност вътре в това семейство да изяви себе си, чрез Божията благодат, не да бъде потискана. И ето, семейството, както църквата, Христос ръководи всичко. Той ни за всичко жертва себе си, за да, какво? Да бъдем добре. Святи, чисти, непорочни, това е неговата грижа. Същото нещо трябва да бъде на нас. В дома, нашата грижа трябва да бъде, че да има чистота, святост, без бръчка, без недостатък. И понеже разглежда това отношение, казва, тая най-голяма. Как става едно, не знам. Но Господ казва, че става, че е едно. И по същия начин казва какво? Ние сме част от Христос, казва, от Неговите плъти, от Неговите кости. Това е църквата. И това казва единствено. Е тайна. Но Господ не го разкрива и не казва, е така става. И казва, е това е. Но всеки един, както Христос люби църквата, мъжете да любят жените си. Как и Христос люби? Жертва себе си за нас. Един нещастник, един грешник, недостоен за нищо, гледа да задоволи само себе си и Господ му обича. И не само му обича, но и умре за мен, за да може през вечността да бъдем заедно. Защото ако не беше пролял кръвта си, нямаше да я очисти грехът ми и аз няма да бъда цяла вечност с него. А сега ще бъда с него. И всеки един, който повярва, ще бъде с него. И как че ни е казал тогава? Знаете ли какво е положението? Посланието към Римляните 8 глава казва: кой ще обвини Божиите избраници? Бог ли? Той го оправдава. Кой ще ги осъди? Исус не умря за тях. И тогава каза, да се боим от Бога. За какво да се боим тогава? Но той вижда в мене, вижда в тебе светията през вечността, с която ще общува. Защото затова не се знава. Той не се знава да общува с нас, а грехът сложи тая печка, да не може да общуваме. И сега Христос възстановява всичко и се радва, че чудовива люди за себе си, че заедно общуват, че се радва на църквата си. И за какво да се боим? Да не би да направим нещо, което ще помрачи този образ, който Бог вижда в теб, в мен, през вечното светието, което изкупил чрез кръвта на своя възлюбен. Това вижда Бог. И това казва, забоящите се от Бога, благи. Благи, забоящите се. Тези, които се пазят чисти, които се стремят да се пазят чисти. Благи. Това е наше. Това е Христос. Възлюби църквата си. Даде себе си за нас. И иска от нас същото отношение. Бог да ни благослови. Ще бъдем през вечността заедно. Но който не повярва, ще бъде далеч в тъмнина. И там много съжалявам за някои, които не вярват, че ще имат наказание. Но Христос говори повече за наказанието, това е за ада, отколкото за рая. Внимавайте, четете да види неговите изказвания, защото той знае каква е същността на нещата и за да предпази хората. Много повече говори за не, колкото за Божието царство, благовестието, но повече засяга проблема за наказанието на грешникът. И знаете ли какво е наказанието?
Цял живот ще говориш в Божията святост. Бог е свят. Това е неговата същност. И обичаме само Бог е любов. Но това е атрибут на Бога. На неговата същност е святостта. И всичко това, което излиза от него е свят, и любовта е свят. И любовта е свят. Но когато херувимите от вас хваляват Бога, какво казват? И Бог е любов, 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 казва. Какво? Свят, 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 всемогъщи, свят. И тази святост гори грехът. Бог е вън поезжай се. Това е прежда. Грехът гори в Божията святост. И аз съм грешникът. И не съм се покаял. И не съм изповедал греховете си. Не съм приел Христос за своя спасител. Какво става? Ами вечен грешник. Вечно грешник. Защото се създаде да живее вечността. Вечно грешник. И той вечно грешник ще бъде вечен докър с Господ и неговата святост. Той е в Ада. Така пише Слово. Къде да отиде от твоя дух? Ако взема крилата на злата и се разселят най-съдемши краища, ти си там. Ако влеза в Шао, и там си ти. Но там е като огън, който погаща греха. И поради аз съм вечния грешник, вечният грешник ще гори вечно в топе с Божията святост. И това е наказанието. Кой ме наказва? Бог ли? Не. Той жертва си да си за нас. И това е Неговата любов. Бог богат на милост, поди любовта си, даден Спасител. И от нас иска да го поверявам, да го приемам, да го поверявам. И некото повярвам на кой аз, да бе право да станам Божия си Той, който го приемам, да бе право. Това е Божията благодат. И тая Божия благодат, Господ иска да я обясним на другите, чрез нашия живот, чрез нашия стремеж да бъдем святи, чрез нашия стремеж да не вършим грех, чрез нашия стремеж и нашето семейство да бъде по-късно, да види, че това е един остров между грехът, като свети и Божията светина действа чрез него. Това е като Бог казва. Да любим жените си. Нашия дом да бъде образ на църквата и Христос. Свят непорочен. Бог да ни благослови. Амин. Нека да прослави Бога. Искам да благодаря на Бога. Миналата събота, както повече знаете, имаше футболен матч ЦСКА и Левски. И като си тръгнах от тук, аз съм я сестра 7-2 на футбола и минал по стадион. От стадиона на Скирка, като на трона на стадиона с Левски. Напълни се автобуса с момчета от Левски. И продължи автобуса до Олбухно, а там отвънка цял отбор момчета се секаря. Червени, те и сини. И тия вътре от спирката от метрото, Васил Левски, до другата спирка почнаха да пеят, да викат песни. И отвънка другите се секарите, като ги видяха вътре в автобуса и като се настроиха и просто бяха като обладани. И едните и другите викаха отвори към мръснито, после да правят, че имаме Левски и Кърдили. И почнаха да хвърлят камъни. Ние бяхме взедали от лявата страна, всъщност от дясната страна към стадиона, всички стъпва паднаха от тия камъни. И автобуса стои на едно място и не тръгва. И отвън като се карите камъни по автобуса. И след известно време продължи и спря на академията, военната академия, като с пиятата. И така нямаше никой, нямаше на мен, аз не видях. И целият бус вътре беше в стъкла. Ние нямахме и дръстотини. Няма как стана така. Всички стъкла бяха чупени от дясни, квартата вътре в буса. Но се прибрах на един изгляд и не видях, поне аз не видях, има някакви ранения.
Сега искам да благодаря на Бога, че ни опази. Нали, в този момент. И ви благодаря. Аз искам да благодаря на Бога, защото въпроси каквото се случи, но действително много благодаря на Бога. Много впечатлявам към 7:30 отивам на Бога да посъдувам. И тръгвайки към супермаркет, към Фантастико, пресичайки улицата, значи има такава, как се казва, зебра, и трябва шофьорите да изчакат, но и тя трябва да ги изчака да минат, или те трябва да изчака да минат тя. И тя вика, аз виждам колона голяма, и трябваше просто аз да, или аз да дам знак, че минавам, и да разпръхте, или трябва да ги изчакам. Обаче те спират и аз трябвам да минавам. В момента, в който минавам, за да пресеча от другата страна на другата половина на зебрата, някакъв със страхотна сила, не го видях и за мен, не го видях, той спира и изведнъж заговава, но той бърза да премине, преди да мина друг. И в момента, в който аз го виждам, аз за миг се стъписвам и спирам. И той дава знак, че аз трябва да мина. И аз тръгвам и той изведнъж, буквално казано, я помита. И я влач не знам колко такова. И затова тази вечер тя не може да дойде на господна вечер. Въпросът е, че аз безкрайно много благодаря на Бога. Да си тебе, няма нищо. Просто е жива и здраве, но само е натъртена на сине. Затова много безкрайно много благодаря на Бога. Още веднъж искам да благодаря за това и за молитвите, които непрекъснато идвам тук и давам дрешка за нея. Благодаря, защото тя непрекъснато има проблеми с здравето. Благодаря от цялото душа и сърце. Аз също искам да благодаря за това. Аз също благодаря на Бога за миналата събота, за инцидента, че ни опази със сестричката Русица. А също и за това, че 3 дена с съпруга ми, с дъщерята, ходиха на църква с намерение да се причисти. И едва днеска, благодаря му много, успя да се причисти дъщерята. Благодаря, че ги заведе и двамата и успяха, нали, във всичко това. Слава Богу! Добре, защо успяха? Трябва да се покая. И колко пъти, ако ми се случи нещо неприятно, не винаги преценявам дали изпитание и наказание, а мисля, че повече наказание. Се питам какво става с мен. И затова моля Господ да ме освободи от тия грехове. Прибързаност, разсеяност, забравливост, немърливост, непонеделност, мърза, резултат на което оставих колата си за ремонт и днес да отремонтирам, утре да отремонтирам, оставих си акумулатора, не да се включих и ми откарнах акумулатора. Има и някакви наследствия, има някакви стари такива причини, защото аз съм крал от държавата акумулатори, ама това ми е трети или четвърти акумулатор да ми го предадат. Господ да ми прости и да ми даде сила и мъдрост как да постъпвам, да не давам място на дявола. Благодаря му за това, че ме пази в улиците и пътищата. Те ми отворили колата, защото аз не съм я заключил добре. Тя е жигула, се отваря как си искаш. Обаче това, което е ценно за мен, е по-ценно инструмент, с който без него не мога нищо да направя, не съм го пипали. Благодаря му. Това за материалните. Благодаря му, че ме пази от дух на уния, който път. Такъв дух ме атакува и се питам, за какво тук на тази земя това правя, това правя, тези материални неща,
Нали, което е всичко това, което ще измине, ама изглежда трябва да се каже. Един въпрос на Дени. Стих 12. Та не, 12, а 32. Той се състои от две части. Тая тайна е велика. Първата част предполагам, че обяснява и ще напуст и ще остави човек баща си и майка си, ще се привържи към жена си и ще се прелепи, привържи тук, прелепи към там. И двамата ще бъдат една път, която е тайна. Ама втората част, това е говоря за Христа и за църквата. За кое се отнася втората част на този стих? За това, което говори за църквата? Единството в църквата. Единството, както мъжът и жената са едно, така и църквата и Христос са едно. Това представлява именно това е на няколко места в посланието към римляните и в посланието към коринтяните. Апостолът използва тази метафора, че църквата е тяло Христово. Тяло Христово. И както Бог казва, съставя мъжът и жената едно. Как стават едно? Не знаем. Бог казва, че стават едно. Едно тяло. Когато раздадем в един урок питие, казва, и защо Бог взима вика от татана? Адам вика, не може ли да го направи жена по друг начин? Вика, нямаше да бъдат една плът. И затова тук ние сме кост, апостол тук казва. Ние сме път от пъта ми, кост от костите на Христос. Както мъжът и жената са едно, понеже жената е път от пъта и кост от костите на мъжа, така казва и църквата е по същия начин. Тая тайна е голяма, казва, но казва, че той говори до църквата. Как става едно? Не знае, но по същия начин казва и църквата. И църквата е едно с Христос. Както мъжът и жената са едно, по същия начин казва апостол и църквата. И затова казва тази тайна е голяма, но аз говоря за Христос и църквата. Защото тук цялото разглеждане на словото, апостол иска да може по някакъв начин да представи как ние представляваме едно тяло в Христос. И как ние сме Христови. Защото казва, които се кръстиха с Христос, се облекоха. Значи Христос е в нас. И ние сме в Него. Това е спасение. И както Той е Син, така сме и синове на Бога. И за да можем по някакъв начин да разберем, казва, както мъжът и жената казва словото все едно, тая не е голяма, казва, ма и по същия начин казва и църквата, и Христос все едно. По същия начин казва, както и Христос за църквата. Поне сме части от Неговото тяло, и от неговата плът, и от неговите кости. Това е 30 стих. Значи ние, като Христови, в Христовото тяло, сме части от Христовото тяло. Част от неговата плът, и от неговите кости. Как става, не знам, но Господ казва. Това е. И това казва, тайната е голяма. Но има преди това, че говори, това е единство, което е вътре в църквата. И подобно на това единство, което е между мъжът и жената. Едно. Една штрига. И затова цитира този стих от Битие, за да може да подкрепи своята мисъл за това единство, което има между Христос и църквата. И затова Христос иска да пазим себе си. Защото като осквърняваме себе си, осквърнява неговото тяло. Разбирате ли какво ви казвам? Да. Не аз се грешавам, но аз осквърнявам Христос с моя грях. И това трябва да осъзнаем. И тогава като осъзнаем, това ще пазим себе си. Защото аз съм кост от неговата кост. Тяло от неговото тяло. И аз ако осквърнявам себе си, значи осквърнявам него. И това е всъщността, която апостолите си така кажат. Е, това е тайната. Ние сме в Христос, ние сме част от Него. И как да се грешаваме това?
Затова те модерни учители, които те пропадат всичко, защото не познават същността на Бога. Негова същност е святост, не е само любов. То е свята. И любовта е свята. А и те ще ни говори тая любов във вечния огън. Като тя е свята. Таните е голяма, но виж какво е тези тайни. Бог Отец, Бог Син, Бог Святък е едно и как е, не знам. Тайна. Ето тук Бог казва, църквата и Христос са свързани едно, както мъжите и жената са едно. И църквата и Христос са едно. Как е тайна? Как е ста духът? Това съм не знам. Ама не ста. Вземиш да си четеш нещо и като почнеш да четеш от словото за днес, те изпълви едно такова умиление, ти почваш уж ще радваш, пък почваш да плачеш. И сълзите вземат и се радваш. И как става? Ми не знам. Ма става. И това е нищо, което не го... Това са извън материалните неща. И това е връзката, която Бог осъществява с човека. Че свет си дух. Но резултатът е на лице. Ние имаме свети. Има, действа и ние виждаме, че върши нещата. Може да не го вярваме, може да не го разбираме, но не значи, като не разбираме, че не е вярно. Така апостол казвам, това е тайна. Как да ти го обясним? Как да обясним тайната, като не я знаем? Не, когато е тайна, тайна, не какво да търси тайна. Когато е ясно, това е за изпълнение тайна, като други. Именно за това дава нагледен пример със семейството, от мъжът и жената. Ние всички заедно, ама стават едно. Аз говорих с един неверник, той може би и вярва, защото той беше на времето министър на търговията по времето на Попов. И ни говорихме за тези неща, и той какво вярно е. Стават едно, е към мъдрак. И той не може да си го обясни, има така ли. А в 20-те, там пише, че Христос е глава на тялото. Така е. Това означава, както сме неговото тяло, трябва да се подчиняваме глава. Ние сме части от неговото тяло. Да, части. Това не съм станал сега, така, да може за молитва в България. Така, значи, за това Христос казва, не се грешава. Това се грешава, значи усхранявам Него, защото съм Негова част. Тогава вече, ако изхождаме от това виждане за същността на нещата, ние сте вземем, както казва апостол, нещо другаде, треперете, казва и не се грешавайте. Да трепереш, да не се грешиш нещо. Със страх. Бог е любов. Чудесно нещо. Изпълнен, благодата, още по-добре. Но и огън поедаещо, а неговата същност. Затова правилни са участници на неговата естество. Не само апостол, и апостол Петър приговори за това нещо. В второто послание, първа глава, като сме излезли, казва, това е малко отпорно да стреме увода. Симон Петър, слуга и апостол Исус Христов, на вас, които чрез братата на нашия Бог и Спасител Исус Христос сте получили еднаква с нас скъпоценна вера, благодат и мир да ни се умножи чрез познаването на Бога и на Исуса, нашия Господ, понеже Неговата божествена сила ни е подарила всичко, що е потребно за живота и благочестието, чрез познаването на Бога, който ни е призвал чрез своята слава и сила, чрез която се подариха скъпоцени нам и твърде големи обещания, за да станете чрез тях участници на божественото естество. Ние сме части, казва, тук от неговите, от неговата път, от неговите кости, за да станете участници в божественото естество, като сте избегнете растението на този свят.
И това е което е същността. И това е каза апостол, как става? Бог го дава. Не може да го разберем, но той ни го казва, че става. И ни трябва да говорим на Бога, че става. Че е така. Добре, да. Да. В този скъп за нас празнен искам да благодаря на Бога за Пламен, защото и на всички брати и сестри, които се молили за него, Бог е извършил делото си благополучно. Пламен е добре. Изследванията, които му правят, не отговарят вече на станите и всичко е нормално. Слава на Бога! Слава! Добре. Аз искам да благодаря на нашия Господ, защото ни всяка година се налага на Велик ден да работим. Ще, защото сме маличари, правим по занаци. Но тази година Господ така се погрижи за нас, и то може ли това сме на работа. За това искам да благодаря. Така, благодаря. Има няколко бележки, само ще ги прочита. Да се помолим за Даниел, да оздравее, да се намери работа и да се обърне с уважение към най-близките си. Амин. От да благослови Даниел, да благослови Него. Моля Господ Исус Христос да покаже милост към мен и да изцели очите ми. Амин. Бог да благослови, да даде нови очи, да вижда чудесни дела, като Бог е създал в този свят. Господи Исусе Христе, моля те, помилвай моята Кристина и Васил, мъжи ми, работи в сърцата ми, а за мене раздаде поздрави очите. Амин. Бог да благослови този дом. Подкрепете брата и сестри, сестра Анка, за освобождение от дух на Паркинсон и пълно сияние. Амин. Бог да благослови. Брата и сестри, молете се за здраве и изцеление на сестра Лиляна, брат Николай, за съвършено здраве на сестра Антуанета. Бог да ги пази. Амин. Да се помолиме за подходяща работа за синът ми Ангел и за дъщеря ми Йоанка. Сестра Розица. Амин. Да благослови Бог да даде подходяща работа, която да бъде за радост и за слава Божия. Надежда, раково болна, Любомир и Кристина, съвместен разбирателен живот и здраве, Лазар, болно сърце и кръвно, Снежанка, астма. Това са нуждите, Бог да ги благослови и да даде здраве и подходяща работа. Господи Исусе Христе, благодарим Ти, че прие да станеш жертвен агнец, който носи греховете ни, та чрез Теб да бъдем спасени. Моля Те, подари на всички ни Твоята благодат, та да Те обичаме, вярваме и следваме, както Ти заслужаваш. Ние децата, ние и внуците ни, да сме с Тебе сега и през вечността. Слава на Тебе, Господи. Амин. И повторим. Брати и сестри, моля Ви да се помолим на нашия Бог Исус Христос да помогне на сестра Анка, която боледува от много време. Нека чрез нашата молитва и по Божията воля милостивият ни Бог да прости греховете й, да изцели тялото й от тази коварна болест Паркинсон, да й даде сили да бъде отново тук в храма с нас. Моля ви, брати и сестри, помолете се и за мен, Бог да изцели болните в
опити в Света Плата на краката ми и за глухотата ми сестра Лилена. Амин. Бог да бъде. Ако има някакви други нужди, казва Лилена Батлите. Брат Христо, искам да допълна нещо за Христос и църквата. Савел гонеше кого? Църквата. Беше тръгнал за Дамас, за да върже тамошните християни да ги закара в Йерусалим да ги съдят. Пред вратите на Дамас какво чу? Савле, Савле, що ме гониш? Кого гониш? Кой си ти, господине? Аз теб не те гоня. Кого гони? Христос. Който гони църквата, гони Христос. Който гони Христос, гони църквата. Не може да се разделят. Ще унищожим църквата, Христос ще го оставим. Няма да стане. Няма как да стане. Казвам го с прискърбие, не с зложелателство. Моя директор ме наказва без причина. Без никаква причина. От 8 на 2 разряд. Един път, втори път. И аз сънувам сън, че Исус Христос стои на копитото и му вика: престани да го гониш, защото ще умреш. И той каза: как ще стане тая работа? Е така ще стане. И земята почана се надига пред него. И аз напуснах работа, прибрах, нали, отидах на село и тук на пазара срещам един от там ковашкия цех, беше партийното бюро. И той каза: знаеш какво стана? Какво? Ами станове, получи инфаркт и умре. Кого гониш? Църквата. Аз не гона Христос. Гониш Христос, гониш. Когато гониш някоя християнка, и не се чудете, не се чудете, че във вас е Христовия дух, затова не могат да ви понасят. Когато се съберат да говорят гнусни бицове, да си разкарват гнусотиите, мъжи били, жени били, мъже били, вие не участвате и да се дърпате настрани и това, самото ваше не участие ги вбесява. Вбесяваме ги, защото ги изобличавате. Аз съм ви казвал и този пример. Идват при мене да ме дразнат на работното место. Обаче аз си свиркам и си пея. Не в красиви речи и молви, тогава ми беше любима песен и си тананикам. И накрая един от тех там партийни отговорник на монтажа взема един чук, удари по ламарината и ка: вбесяваме твоето спокойствие! И по пътеката изчезва. Хората ги вбесява нашето спокойствие, вбесява и нашата радост. Защо се радвам? Ми радваме. Добре ли ти, нямаш нищо, какво се радва? Не знам бе, радостно ми е. Нещо ми е радостно. Радостно. Защо? Защото Христовият дух е вътре в нас. И антихристите го усещат. Те го усещат и не могат да го търпат. Но там идва конфликта. Не, че ти си некултурен, не, че ти си невнимателен, може да си много внимателен, много културен. Ще ти намерят косо. Ще настръгнат срещу теб. Но който гони Христос, гони църквата. Който гони църквата, гони Христос. Гони Христос. Кои беха тия, които разпънаха Христос? Кои беха? Пилат ли? Пилат каза, че няма никакъв. Кои беха? Свещеници. Свещенослужители. И когато свещенослужители евангелски гонят православни, гонят Христос. И когато православни свещеници гонят евангелски християни, гонят Христос. Те какво си въобразяват? Че те гонят, ги гонят заради чистотата на вярата. Ми също правиха фарисеите. Те го разпънаха заради чистотата на еврейската религия. И чувате ли ги какво казват? Ами да не го направим на празника, защото на празника е грех. Аба преди празника мога да сечеме главата. А след празника, а тогава е грех. След празника е грех. Да не влеземе в преторията, защото преторията е място на езичниците. И като влеземе там в преторията, после ще трябва да даде паската. И коя паска дадете? Паската, която свидетелства за тялото и кръвта на Исус. Какво ядете вие? Обаче нямаха разбиране, нямаха знание, нямаха Божия дух да ги води. А те от амбиция
и от ревност, от сектантска ревност, както и сега става. Нема да ходите там, нема да ходите там, нема да влизате тук, нема... Защо? Защо нема? Христос те освободил, ти какво се оплашил? Какво се оплашил? Казвам ви това преображение Господне, там един свещеник е казал на децата си. Ако искате да имате знание върху Божието Слово, посещавайте евангелските църкви и слушайте проповеди. Свещеник го казва. И слушайте проповеди, защото там се говори Божието Слово. Ние не ви казваме, нема да ходите православно, нема да ходите там, нема. Ходете където искате, бе. Където ви е добре, където ви е радостно, където чувствате умиление, мир, радост, спокойствие, там ходете. Не тук, тук, ако не идвате тук, край загинали. Не е така. На всяко място, където двама или трима са събрани, в Исус Христовото име, и ти отидаш и разтураш това гнездо от трима души и ги пръскаш или ги затвараш, гониш Исус Христос. Христос гониш. Ако гониш тук були на ливада, Христос гониш. Ще удариш главата си в камък. Това е истина. Кажи, брат Христос, кажи да имаш. И да се говорим за България, защото се подготвя и последните оскърнявания, по-редните оскърнявания. Който е като сатанински концерт в София, не знам какво не знам, то покаяне на народа и управниците, за да ни изплати по-голямо и гняв. Господ да ни прости греховете и да ни осъди тия грабители, които го пуснал поради греховете ни. Моите лични други, които ги знаем, аз се предлагам да му освободя това, което ми тежи и да ме защити и от не само грабители, от дребни кръци. Ами да ни пази Господ, ама... Ние сме говорили да огледаме дали нямаме крадени предмети в домовете си, защото тогава кръците имат достъп. Е, не знам аз дали е имало, но аз, при мен е друго. Те търсят нещо там, те роват нещо, книги търсят. Не знам какво търсят. И свърлят всичките ми шкафове, и свърлят навънка, и какво търсят и какво роват, и колко пъти им казвам, обадете ми се по телефона и ми кажете какво търсите, да ви го дам. И предполагам, че може да търсят епикризата ми, дето са подписали 20 души лекари и са писали там, че е здрав и трудоспособен, всички параклинични изследвания в нормални стойности, и аз тогава не можех да хода. И оттам отидах право в поликлиниката, и ги помолих да ми направят изследване на кръвта и урината. Направиха ми и на другия ден лекарката. Идва и ви веднага влиза в болница. И аз си подавам епикризата. 10-20 души лекари са разписали. 10 души лъжци. Лъжците няма да влезнат в небесното царство. Само един, и то невролога, ме извика и пред друг лекар ми казва, ела тука, натискаме тука, натискаме тука. Това не се попълва. Какво става сега? Той е здрав и трудоспособен. Тук пана пред вратата ми един пациент вика и умре. И аз се бех разписал, че е здрав и трудоспособен. И ме карат сега да се разпиша на твоята епикриза. И може би ми роват епикризата. Ще ви кажа къде е. Не ми ровете да ги с апартамента. Не ми ровете. Е, може би, за да се маскират, беха откраднали последния път и това... Монитора. Откраднали и монитора и тоя стария компютър, който не го и ползвах, както и да е. Но сигурно може да има нещо, което ги привлича там. Ако има нещо крадено, Господи, открий ми какво е. Открий ми, може да има един химикал, един мечик или една флашка, нещо да съм си вземал и да е некъде там или нещо, некой да ми е дал пак крадено нещо, па да ми го е подарил. И затова Господ ми каза, не приема никакви подаръци. Не приема никакви подаръци, но се сърдат. Сестри, брат, е, това нема, сега нема да те обогати. Ма като каже Господ, не приема и значи не приема. Добре, ще се молиме за тия души. Аз искам да прославя Бога. Миналата седмица сме се молили за някаква жена, сестра Димитринка, която от Стара Загора, която е с копца, артроза и ушипявен по целия гръбнак. И сутринта се обади нейния син и каза, че майка му е много добре, болките се изчезнат. И прославят Бога.
Сега, ние не сме Цирени в Стара Загора, но кой Цирил? Христос! Той е главата на църквата и той е в Стара Загора, той е в София, той е в Шумен, той е навсекъде. Искам да се молиме пак за тая пиданка от Пещера, дъщеря и се обади и твърди, нали, там тя ми разказа, че по телевизията е вървял такъв филм за Исус Христос, как, нали, бил в кома, разпънали го всичко и солили го, това учениците излекували го и не знам какви глупости други. И аз си казвам, докато вярвате на тия глупости, няма да има резултат. Вярвайте на Божието Слово. Не ги вярвайте тия неща. Но да се молиме за този огън. Какъв е този огън? Тя твърди, че тя цялата гори в някакъв огън. А лекарите и мерят и кръв това. Температурата 36,7. Не може да има огън. Ама тя вика гора. Гора. Сега това, което брат Димитър говори, че Святия Дух, ние се молиме за нея, като иде там, ако има грях, това грях гори. Но има друго нещо, аз съм чел някъде, че няколко момичета са работели в ядрена централа в Съединените щати и са били облъчени. И са ги пенсионирали за цял живот. Нали? След като са установили, че са облъчени, са ги пенсионирали още млади момичета, но те твърдят, когато ги питат какво чувстват, че някакъв огън гори в тялото им. Обаче, ако това е радиация при фиданка, ще трябва да има някакви последствия. Ще трябва да се намали хемоглобина, ще трябва нещо друго да има. Нали, ако има, ако е от радиация. Но тя пищи и казва цялата гора. Гора изгарям в някакъв огън. Да продължим. От радиация ще има външни рани, други неща. Нещо ще се появи, нали, или левкемия, или нещо друго ще се появи от радиация, от слънчева, каква беше тази, лъчева болест. Се появят рани. Това ниско обладаване, може би е някакъв дух, който я... Но тя е била в 50-та църква, след това е дошла някаква жена от Адвентната църква, говорила е да приеме съботата, приела съботата, после, нали, пак се връща към 50-та. Не знам каква е работата, но не може от това, че човек пази събота или адвентист или това, за да гори в това. Но ако проповядва лъжливо учение, ако някой проповядва, че няма ад, че няма рай, нали, това вече са лъжи, тогава може и да бъде нападнат от такъв дух. Добре. Кажи, Стара, за Любослав. За Любослав да се помолим. Минали път аз казах, че той повръща. Сега котва чудо пие лекарство цял месец от повръщане, обаче повръща. И лекари не знаят. Еми, може би имал такъв навик. Той сутринта става, отваря уста, извадя езика и може и влезе въздух и го карат, знам ли. Хоча да кашля, нищо усмихнат, закашля се, повърна. Или нещо примерно почва да крухти, или нещо посиди, просто се повръща, даже нищо не ял, повръща. Да го докосне въздух и да види каква тази причина ли е. Ако има някакъв недостатък, ако има, нали, някаква пречка, Добре, се молим, ама не мога да кажа. Не знаем това. Да, и това докторите да кажат. Да бъде човек, нормален човек. Обикновен човек. Да се помолим. Добре. Друг? Димитър. Петър, може се любовият да се помолим. Той сутринта ми изненада. Аз не знаех, че ще идва. Пътувал е цял ден. Дойде. Си отива на обяд. Да се помолим за него. Просто той не знае, там споделява някои неща с теб. Ами да знаете какво става в Германия ли беше? За Димитър ли? Димитър, да, в Германия той. Но за Любомир. За че е пътувал? Да се помолиме пътува да. Цяла нощ. Идва специално за молитвеното събрание. Добре. Отиват в Германия, работят и работодателите казват, няма да ви плата. Ма защо? Е така. Е така, няма да ти плата и толкова.
Работат един-два, ама защо бе, нали сме работили? Еми, не плащам. Затова внимавайте къде отивате, ако отивате в чужбина, не тръгвайте така, без да имате човек там или който да ви поеме, да ви помогне. Ама няма гаранция, кажи за баща. Покаяние за баща й. Покаяние и Господ да му предаде вяра, но по някой път това покаяние идва през шамарите. Затова не се очудвайте, че идват шамари на близки, на роднини. Господ допуска, за да може да се разоре почвата, иначе не се приема. Когато човек му е добре, за кого му е Господ? Здрав, прав, хубава заплата, си взима хубава кола, хубава жена, добри деца. За кого? Но той няма проблеми. Той няма проблеми. Ама Исус какво казва? През много скърби ще влезете в небесна църква. Оттам са минали. През Голгота, през скърбите. Роднини, починал му брат учет на Ивана, друг не знам, там друг роднина. И вижда какво става, значи живота не е само ядене и пиене. Ами идва внезапно, 40 и няколко годишен, инфаркт и нещата опират до ножа и тогава човек се заглежда. Един стар свещеник, Домо Камарци ми казваше, Георги Пенов. Петре, и да им говориш, и да им говориш, от едното ухо влиза, другото излиза. Аз съм наблюдавал хората, кога е готов да слуша. Когато е починал негов близък човек, когато е станала някаква катастрофа, когато нещо се е случило, тогава слуша и приема. Иначе, кога му е всичко наред, вика се подсми, вика, дел, попи, ти разправиш вицове. Не са вицове. Ама тогава човека слуша. И затова Бог допуска. Допуска болести на близък, на роднини, на близки, за да се огледат, да видят. И други случаи има, когато на Мишо, баща му, говорили сме с него, той се обиди, доказвам и много учен, той е завършил във Виена човека. Нали, завършил е във Виена и много знае. Ти ли, Петре, ще ми говориш на мене? За Господ няма такива работа. И той са го откраднали и Исус са го изявили за такова. Не е верно. Учениците са го откраднали. Не знам какви глупости го. Обаче една нож излиза в кола и гледа там седи един на един по тел, един черен, грозен, черни дрехи. Как влезна тук, бе? Отива, взима това бастуна, гледа вратата затворена. Кой да пусна тук? Замаха с бастуна и той чел. Айде сега, вика сестра ми, айде сега Петра ела тук. Какви са, къв е той? На другата нощ два. Ми викам, чакат, те да те вземат и те заведат в ада, да се пръжиш там. Ма нали немате, как да нема? И нали ги виде сега ти. Чакат, те, и какво да правим? Покаяние, изповед, помирне договор. Молитва, молитва! На Димчо баща му. А, нема, вие сте откачени, нямате, ходите на църква, там ви лъжат пастир. Пътува с тира и по едно време се обръща надясно и гледа до него на седалката, седи един черен, грозен. Ей, ти как се качи тук, бе? Как се качи, бе? Казал на жена си, тя му казала, еми, гласил ти е някаква катастрофа и понеже Димчо се моли за тебе и ние се молим и за това си оцелел. Извикай го да се молим. Отидахме там, в работилницата. Викам, ще се молим или на Бога? Ще се молим. Господи, милост! Може ли Господ да работи? Може. Ама ние трябва да викаме, ние, баща ни, майка ми, братовчет ми, роднината ми. Ето, електро пише тук. По две минути се молим и искаме успешно християнство. Я застани, два часа се моли и изреди целият си род там. Братовчени, роднини, близки, Господи, докосни ги. Нещата се променят. Ама не, един път. А това да го правим всеки ден. Така че Господ работи. Но ако Той ни прати, резултата е отличен. Ако ние отиваме на своя глава, нищо не се получи. Нищо, ето сега. В Пещера отидахме там,
Некои каза тук, не знам кой беше, имаше видение, че ми вижда в една нива разорана, готова и аз отивам да се. Отидахме в пещера, един дом, разорана нивата. Бащата получил, имал тумор, операция, отрезали му тук, тая част му я нема, главата. Получил инсулт, децата болни, майката и бабата. Гледат, слушат, попиват 8 часа от 12 часа, като застанахме, в 8 спряхме да говорим. И те казват, говорете, говорете, говорете! И гълтат, готова почва. Разорана, готова, резултата на лице. Двете момичета, шизофрения, изцерени, нямат никакъв проблем. Нямат проблем. Нещата се оправиха. Господ действа тогава, когато ние чакаме и казваме, Господи, изпрати ни. Сега пък, кой каза Панчо ли ме вижда, на една ливада, косена ли е, не косена, там проповядам. Значи, почвата не е разорана, на ливадата не се сее. Не се сее на ливадата. Може да ме поканат некои атеисти, антихристи, не искат да служат, да се препират, да говорят, да ми доказват. Какво ще ми доказват? Има Слово Божие да четат и закона и пророците. Ама не, ако некои се върне, ще повярва. Е, върна се, Исус се върна, повярвахте ли? Пак не повярва. Друг некои да иска да предлага нужда. Ако няма, кажи си сега стоен. Искам Господ да ми помогне, защото сама не мога да се справя. Най-вече за близка ми става въпрос. Обиждат ме, не ме зачитат за нищо. Снаха ми е готвен, съна ми, той няма какво да яде, гладува. И аз виждайки това нещо, страдам. Не искам повече да страдам, не искам. Ама Господа ми помогне, сама не мога, като гледам. Какво не можеш да направиш сама? Какво искаш да направиш сама? Да не страдам за тях, вече да се отдръпна и да не страдам повече. Като гледам се тази гладува, той няма какво да яде, гладува. Да не страдаш. Търпение, търпение, сестра Стоянка, и дълго търпение. Господ иска да търпим. Да търпиме. Какво да ти направи Господ да не страдаш? Сега продължаваме да се молиме за Пламен. Ама, добре ли? Еми нищо, че е добре, пак ще се молиме да бъде още по-добре. Да бъде по-добре. Продължават въпреки всичко, но това, което се го виждали... И слава на Бога, слава на Бога. А, кажи за... Извинете, аз съм... Аз писам за Лешко, за сина ми, за дъщеря ми, за работа, да се помолиме за сина ми, Емил, за духовното състояние ми. За какво? Чакай, че... Ама ви сега, не може сега, такъв е живота. Сега той сега ще загине, защото му някакъв братовчет му предложил работа, па вземал друг и него не го вземал. Еми, нищо, не е Божията воля. Ма каква е тая паника? Значи не му е местото там, затова не са го вземали. Ема няма вие сега, това е роптание против Бога Божия, защо не го вземаха на работа? Не, не за работа, Бог. Ама нема и ти си се изпрещила, ми казала. Не, той казва, че... Ама не... Ма това е роптание против Бога. Тука, искаме тука да работи. Ама нема там да работи. Господ ще му намери работа на друго место. Той просто не може да преживее, нали? Казвам, що не съм на работа. Тук вече не трябва да почвам от тука. Но просто е обиден, защото герой. Ами неговия братовчет вярваш ли? Не. Не, еми, какво се чуди, че го излагал? Ми не вярваш ли? Човек лъжата го считат за нещо нормално. Кво се притеснял? Еми, излагал го, и какво като го излагал? Знаеш ли колко пъти са ме лъгали? Мене пък какво сега да взема да се гърмна, че ме излагали? Ние християните сме наивни и всичко вярваме. И хората ни говорят лъжи, ни вярваме и после, ама те ме излагаха. Еми, ще те излагат, разбира се. Кво се чудите? Ще се молиме за ангел, че Бог да му посочи работа, която да бъде за него. Панчо. Наближа
минава гей парада и няколко грандиозни рок концерта. На 3 юни, на 3 май, през на Васил Левски, на 31 август ще има огромен рок концерт на стадиона. На Васил Левски. И ментал в Каварна. Ами горко, горко им. Горко им, къде отиват, кажете на дъщерите си, на синовете си, нямате работа там. Тие момичета от Перущица, където Господ ги освободи, те имаха покани за 12 или за 10 или тук на стадиона, покани, които струват по 30 лева. И пред нас вземаха ги и ги скъсаха и ги хвърлиха в кочета за боклук. Ето това вижда Господ, когато ние се отричаме от еретическа литература, когато се отричаме от тая лъжлива партия, когато се отричаме от измамата и лъжата, той го вижда и действа. И веднага действа. А когато казваме, чекай сега, Милка ли беше? Много е зле, нали? Много е зле, вече не действат тия обезболяващите. Еми, отпараме една книга, другаря Сталин там. И един човек има, какво прави тази книга? А не, не, това е история, моля ти се, остави ми книгата. Еми, Господ вижда, че не може да се раздели с политиката. Не може да се раздели. И не действа. Той иска да види дело на покаяние. Иоанн Кръстител им каза, идете, сторете дела достойни за покаяние. И елате тогава да ви кръста. А това може другар Ленин, може и Сталин, може да и това може. Битал си, а не битал си, нейната приятел. Един клуб там, такива рок диско изпърли, това и Господ ще ти цари. А не, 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 тия са добри дискове. Нема, Господ иска да го види това. Ето, докъде води? Гей паради, мърсоти, гадости, гадости, и мен ме тероризират в 1 часа, в 2 часа ми звънат такива терористи. Терористи! За съжаление, французите приеха закон за гей. Еми, французите, народа се надигна на Франция. 1 милион бех излезнали в Париж против гей парадите. Кой ги послуша? Никой. Направиха си какво си искат. Какво си искат си правят. И после оле, като дойдат шамарите, ама защо Господ допусна? Господ не го допуска, греха. Чухте ли какво каза, брати? Греха! Греха на този народ! Самоубиват се във Варна и Каварна. Защо самоубиват? Всека година рок-концерти и такива гей паради. Това какво е? Оскверняват там този хубав град. Оскверняват го, мърсоти и гадост. Ми се обаждат по телефона. Ей, Петър Веле, ти защо си против гей парадите и против хомосексуалисти? Аз не съм против никой. Но ще се пържите в ада, ако не се покаяте. Това е истината. Това е истината. Содом и Гомор. Задачата на Сатана е да превърне София и Варна в Содом и Гомор. За да дойде огъня и да ни изгори. Кажи, Ванка. Амин. Да се молим за целия дом на брат Иван. Кажи, извинявай. Ами кърмото играе. Нема да се притесняваш за нищо, то от притеснение се дига кърмо. Ама ония, които имате високо от опит, ви казвам, намалете малко килограмите и то пада кърмото. Едно другото надолу. Това не е добре, че се раздалечава много. Господ да се смири. Друг има ли? Защото има още работа. Кажи. Къде има сърцето? Сърцето, да. Добре. И за нашия дом, защото децата не слушат. За целия дом ще се молим. Да. Бог да ви благослови. Амин. И за майка ми. За изцеление на краката ми. Амин. Амин. Ми да се изправим. Отче святи и праведни, погледни на нас през жертвата на Твоя Син Господ Исус Христос. Пред смъртта на Божия Агнец, приеми ни такива, каквито сме грешни и недостойни, и пораси ни с кръвта на Исус, за да бъдем чисти. Както е казал пророка, ще ги поръса с Исоп и ще ги очистя.
Очисти ни и освети ни, Господи. Слава да бъде на името Ти, алилуя. Наистина ние сме мало стадо, но и това мало стадо е за това мало стадо Исус даде кръвта си, проля кръвта си и страда на Голгота. Но ние знаем и от опит знаем, че Исус е Бог, а Бог е огън пояжда за ония, които са недостойни. Че кой от нас би смял да каже, че е достоен? Ние те молиме, Господи Исусе, когато пристъпваме да вземем Твоето тяло, да се докоснем Твоята кръв, съвестта ни изобличава в много неправди грехове, които сме извършили, и затова ние те молиме да не ни изгориш, но да ни очистиш от греховете. Всичко, каквото съгрешихме с думи, мисли, дела, поведение, прости ни, Господи, от малки дечица до сега, каквото сме Те оскърбили, каквото сме осквернили Твоето тяло, ние Те молиме да ни простиш, Боже, и нито един от нас да не бъде наказан, но да бъде очистен предварително. И когато пристъпваме, Господи, дай ни с пълна сериозност, със страх и трепет да пристъпваме към Твоето тяло, към Твоята кръв и да помним какво е това тяло. Тяло на Божия Син, дошъл от небето, за да страда, да приеме човешко тяло, да бъде унижаван, бит, мъчен, да бъде убит, разкъсан заради мен, заради моите брати и сестри. Господи, Господи, смили се за нас, помилвай ни, Исусе. Ето Ти чу нуждите на тия хора, нуждите, писмените бележки и устните молби, отговори на всяка нужда. Молиме Те, разреши всеки проблем сега, когато си спомняме за Твоите страдания на Голгота, когато целият християнски свят вика към Тебе, милост, Господи, смили се и за нас, смили се и за тия сестри, които предложиха устно нуждите си. Молиме Те за Любослав, за една истинска промяна в целия този дом. Молиме Те за семейството на брат Иван, пълна промяна, очистване и спасение на целия дом. Молиме Те за семейството на сестра Розалия, пълна промяна в Кристина, в Васил и спасение на целия дом. Молиме Те за Георги и цери го съвършено, изгори раковите клетки и образования. Молиме Те за Фиданка, Господи, от Пещера. Откри на нея или на нас, Душе Святи, каква е причината за този невеществен огън, който гори в тялото и я изгаря и не престава да я гори. Ако извършила смъртни грехове, ако тук чувства огъня на ада, изобличи я, разкри нещата, Господи, за да се покаи, да бъде освободена, очистена, пречистена и да премине от тук при Тебе и при Твоите ангели. Подари спасително покаяние на дъщерите. Господи, освободи ги от тия лъжи на Петър Дънов и на други еретици. Господи, помилвай домовете ни. Молиме Те, Господи, смили се за Любомир. За Любомир, Господи, ето той изповяда греховете си, а Ти казваш, ако изповядаме греховете си чрез апостол Йоан, Той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Молиме Те и за Димитър, който е в Германия. Господи, ето, притиснали са го там, не знаем защо е така. Работодателя не му плаща 2 месеца, а му иска наем. Ние Те молиме за промяна на този работодател. Ние Те молиме за тия наши братя в Германия, в Чехия и пръснати по целия свят. Пази ги и помага им
Пази ги от пладнешки крадци и разбойници. Ето, не само в България има пладнешки разбойници, но и в Германия и навсякъде по света. И ние те молим, опази църквата си, Господи. Опази чадата си, Господи. Опази овчиците си, Господи. Опази агънцата си, Господи, слава Тебе. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаеме. Господи, ние те молиме да очистиш църквата си. Ние знаеме от опит, че навсякъде са пръснати сатанисти, магьосници, гадатели, брачки, еретици, които вършат безобразия. Ние те молиме да ги разкриваш и изобличаваш. Моля те да ги изметеш от църквите си, Господи, и да опазиш чадото си, чадата си и народа си. Смили се за Твоя народ, Господи, слава Тебе. Молиме Те за ония наши брати и сестри, които са по домовете, които са по болничните легла, които пъшкат натиснати от жестоки болести. Господи, предай им вяра. Освободи ги от лъжата, че Ти, Исусе, си им нанесъл болести. На кого нанесе болести? Когато беше тук на земята, Ти обикаляше Юдеи и Галилея и развързваше и освобождаваше насилваните от дявола и изцеляваше всяка болест и всяка немощ у народа. Това вършеше. И затова ние те молим и сега. Господи, освободи ни от всяка немощ и от всяка болест. Слава да бъде името. Молиме Те, Господи, за нашия брат Пламен. Съвършено здраве и целение да се върне България жив и здрав. Молиме Те за Сарка, която е в болницата. Помилвай я, Господи. Слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за всички нас. Ето, и сестра Веса се оплаква от високо, от ниско кръвно налягане. Ту високо, ту ниско. Ти си, който регулираш сърцето, и там този брат има бодежи в сърдечната област. Ние те молиме и цели сърцето му. И цели сърцето на сестра Веса. Нормализирай кръвното им. Молиме Те, Господи Исусе, Ти си универсален лекар. Както тогава обикаляше и царяваше всяка болест и всяка немощ. Така те молиме и сега, ела тук на Болина Ливада и освободи ни от всяка болест и от всяка немощ, Господи. Молиме Ти, царявай, премахвай главоболия, нормализирай кръвни налягания и царявай сърца, и царявай бели дробове, и царявай черни дробове, и царявай жлъчки, панкреаси, стомаси, и царявай генитали, и царявай далаци, и царявай бъбреци, премахвай кожни заболявания, и царявай кости и стави, стопявай шипове, артрити, и царявай, Господи, и царявай кости и стави, и царявай слава Тебе. Молиме Те, и царявай кожни заболявания, молиме Те, и царявай психични заболявания, така наречени от медицината. Ние те молиме да освобождаваш душевно заболелите, насилвани от дявола, развързвай ги, освобождавай ги, пускай ги на свобода. Господи, смили се за нашите родини по плът, привлечи ги към себе си, Боже, привлечи ги към себе си, да те познаят, да те намерят и да бъдат спасени душите им. Молиме те за разделените семейства. Събери ги, Господи. Молиме те да простиш греховете на България. Господи, имаме национални грехове. Опитваме се да се представиме колко сме велики българите, но сме воювали с турци, с гърци, с македонци, с сърби, с румънци, с унгарци и с руснаци, и с германци, с французи, с англичани, с италианци. С кого ли не сме воювали и има пролята кръв. Освен това, Господи, Ти ми откриваш, че с българско оръжие са избити много хора в Африка, в Азия.
Ние те молим и прости тия национални грехове на България. Молим те, Господи, смили се за България, Исусе. Исусе, Сине Давидов, помилвай България! Твоята жертва на Голгота е достатъчна за твоя народ. И ние те молиме, Господи, за всички граждани на България, турци, арменци, евреи, роми, татари, гагаузи, каквито и да са, власи, гърци, германци, руснаци, каквито и да са тук в България, араби, сирийци, помилвай ги, благослови ги, докосни ги, изцери ги, Господи. Слава да бъде на името Ти! Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаеме, Свята Тройце! Слава Тебе, алилуя! Слава Тебе, Исусе! Слава Тебе, Господи! Молиме Те сега! Господи, чуй нашите немощни молити, изпълни ги в сила! Искаме, Отче Святи и Правени, да Ти се помолиме с молитвата, когато Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим и да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от него. Защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, Който заради нас човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Света, и Дева Мария и стана човек и е ясно за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Света, Господа, Животворящия, Който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и Който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот на бъдещия век. Амин. Няма откровение до тук. Добре, минаваме към втората.
който чрез кръвта на единия вечен завет е възстигнал от мъртвите великия пастир на мъртвите, нашия Господ Исус. Да ми усъвършенства всяка живанища, като върши неговата воля, като действа в нас на който възможност от него, чрез Исус Христос, когато да бъде слава на него. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога, учтените на ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас. Амин. Следващия път, Фабио Юни.